494. 10 октомври. Кой може да каже къде е напрягащият предел? Кой може да очертае границите на силата на своя дух, когато тя е призована съзнателно? Може ли да се ограничи неограниченото? Кой може да знае границите и пределите на човешката воля? Ако е указана безпределност, то тя трябва да се търси и да се вижда във всичко. Основно свойство на качествата на духа представлява неограничеността на техния потенциал от каквито и да било предели. И това трябва да се разбере. Разбира се, при всеки даден човек във всеки даден момент свойствата на духа се изразяват в някакви рамки. Но тези рамки се създават и поставят от съзнанието. Самата същност на качествата е безгранична, извън рамки и в своя потенциал може да се разширява и развива безкрайно. Особено изразителна в това отношение е мощта на волята. Всичко, което вижда окото и може да обхване разума, е създадено от волята. Какъв е тогава нейният потенциал? Преди да се насочи съзнанието в определено направление, трябва да се отчетат възможностите. Преди да се призове волята за действие, трябва да се осъзнае безпределността на нейния потенциал. Може направо да се каже, човекът може всичко, на човека всичко е достъпно и единственото ограничение, в рамките на което може и трябва да се проявява волята, това са рамките на космическите закони. А тъй като на закона се подчинява всичко, то следователно законът представлява форма за проява безпределната мощ на волята. И този закон вече не е ограничение, а орудие за творчество. Антипод на закона и хармонията е хаосът. От него волята на създателите твори проявената осъзнавана вселена. Енергиите на хаоса, веществото на стихиите, всички видове организирана, изведена от волята от състояние на хаос материя в своята седмична същност на всички планове на битието е материал за съзидаващата творческа воля. Воля лична, воля индивидуална и воля космическа, така вървят нейните степени и всяка разширява нейния потенциал по същността на степента. Кръгът на личната воля е малък и ограничен, затворен от кръга на личността и продължителността на едно въплъщение. Кръгът на индивидуалната воля вече престъпва смъртния кръг и, обхващайки верига от животи, проявява безсмъртната същност на волята, но безпределността на волята трябва да се търси в сферите на космическата воля, носител на която е човекът, достигнал космическо съзнание. Волята на пламенните логоси е безгранична в сравнение с нашата, но и те също някога са били хора. Разликата между тяхната воля и волята на обикновения смъртен не е по същество, а по мащаб и форма. Във всеки случай необходимо е да се осъзнае, че областта на огнената воля е област на безграничните възможности на духа. Това укрепва човека в разбирането му на все достижимостта, тъй като волята е мощен двигател. Волята трябва да се събуди и призове за действие. У хората волята спи. У хората волята е закована във веригите на неразбирането. На волята са надянати въжета, окови и на всички има надпис «Не трябва», «Невъзможно», «Недостижимо», «Забранено», «Неприето», «Неизвестно», «Какво ще кажат» и още хиляди измислени вериги са надянати върху огнената птица на щастието, която единствена може да издигне върху своите могъщи огнени крила духа на човека и да го отнесе в сияйните, безкрайни, безпределни простори на неизчерпаемите възможности. Трябва да се осъзнае огнената мощ на волята и нейните възможности преди да се посмее, дръзне и успее. Къде може да се устреми затворникът, окован за ръцете и краката от своето невежество и от невежеството на мозъците на обкръжаващите го? Роденият в робство се стреми да остане роб. Родените да пълзят даже и не помислят, че волята може да им даде огнени крила. Но на човека е дадена свободна воля, неговата най-голяма ценност и право. И това оръжие на светлината той е заключил зад хиляди ключалки или е обърнал в служене на тъмнината. Ако енергиите на микрокосмоса се привеждат в движение от волята и ако йогите изтриват измислените граници между съзнателните волеви, т.е. произволни и подсъзнателните, т.е. непроизволни явления, той в макрокосмоса действа също волята. И същата тази воля, само че в космически мащаб привежда в движение тялото или телата на макрокосмоса, т.е. планетите, пораждайки могъщи междупланетни енергии. Мощта на тези енергии и сили е неизмерима. И все пак те са породени и приведени в действие от волята. Даденото утвърждение, че хората са синове Божии и че на човека е дадена власт над всяка плът, е своеобразна форма на изразяване, достъпна на човека през миналите векове, за космическото предназначение на човека и указание за могъщия огнен потенциал на неговата воля, заложена в него от началото на времето.
Хората са изопачили великата истина, превърнали са човека в роб, стъпкали са го в кълта и са го превърнали в нищожно влечуго. Сега е дошло време за освобождаване на огнения затворник, окован от векове и време за осъзнаване на космичното право на първородство на човешкия дух. Оковите трябва да се свалят. И когато огнената властителка разпери своите крила и ги размаха, пътят към пространствения живот ще бъде отворен. Победата над пространството и излизането в океана на пространствения живот изискват проявата на воля с определен потенциал или напрежение. Затова се утвърждава волята за действие. Трябва да се помни, че даже на началните стъпала волята на ученика, слята с волята на учителя, е могъща сила. Когато сливането на волята на ученика с волята на владиката достигне необходимата степен на съзнателно напрежение, тогава нищо не може да застане пред нея. За волите, сляти в едно, няма прегради. И ако владиката твори с волята, слята с волята на своя владика, то същият този закон въжи по цялата иерархия отгоре до долу. В това е ключът от тайното могъщество на волята. Трябва да се знае и разбере, че ако волята е утвърдила нещо в сливане с висшата воля, утвърденото се осъществява, ако е била утвърдена хармония в сливането. Своеволието се определя с отсъствието на съзвучие. Светлината се слива с светлина, но не с тъмнина. Сливат се волите, устремени към светлината. Своеволието е обръщане към тъмнината и откъсване на волята от водещата воля. Но законът за сливане на волите е могъщ и непреодолим. Дава се всичко, за което помолите, изпълнява се всичко, което поискате, всички врати се отварят и желания се осъществяват, но в хармонично съзвучие с волята на светлината. Иначе светът би се разрушил от изпълняването на тъмните желания. И тъй, утвърждавам сливането на волите и указвам, че утвърждаваната огнена мощ расте в действие. Прилагайки я в действие може да се дерзае без да ограничаваш себе си в рамките на обичайността. Центърът на прилагане на волята трябва да се пренесе в мисълта. Даже и в случай на думи ударението трябва да се направи върху твърдата, изкована, огнена мисъл. Но по-добре без думи. Думите са оръдия от низшия план. В пространството действа мисълта. Беззвучната дума е по-силна от изречената. Беззвучните думи са форми на кристализация на мисълта. Мисълта се привежда в действие от волята. Волята е основа на битието на проявения свят. 495. Посланик, доверен, Агниок, Гуру, така го наричаха, когато говореха за него, заминал си от нас преждевременно. Не сега, а после във вековете ще го разберат хората, когато светлината на учението ще ги озари. И даже ние, които сме го видели и познавали, можем ли ние да кажем, че сме разбрали светлината, която ни е озарила? Там, където е стъпвал кракът на посланика на иерархията, делата цъфтят с особен цвят. Минаха дълги години и семената, заложени от него, дадоха кълнове, едно, едно към 5, друго, едно към 10, а някой, и едно към 100. И ние, вкусващите вече плодовете от градината на Мория, не от него ли и от неговата светлина сме били запалени и не сме ли благодарение на него получили тази възможност? Ето, той е ходил по земята и са го виждали хората, и той ги е гледал със своите сини очи. Но много ли са разбрали какво са виждали тези очи, как са виждали тези очи и кого са виждали? Един път на столетие от 2,5 милиарда човека се допускат в твърдината избрани и достойни или се извикват тук за получаване на поръчение. И той беше там. И той видя със своите все проникващи сини очи. Окото, това е чудо на човешкия организъм. Взират се всички, гледат не много, а виждат само единици. Степените на изтънчване на окото са безпределни. Огненото око е отворено за всички светове. Огненото око вижда. Този, за когото е казано, имащият уши да слуша и имащият очи да гледа, е бил пламенен Агниок. Огненото творчество е достъпно само за този, който има орлово око. Притежателят на орловото око, дал на света образи на огненото творчество, представлява посредник за съединяване на двата свята, земния свят и висшия свят, на две култури, културата на изтока и културата на запада, и тяхно съединително звено. Той, виждащият със своето орлово око, е избрал новата страна. Това особено разбиране на великата страна и нейната мисия е толкова по-дълбоко и съкровено, че великата битка и ръководителят на планетата са я избрали като определен съд за възприемане и утвърждаване на енергиите и лъчите, творящи новата епоха на човечеството. Приела ги в себе си и претворила ги в своята същност, тя ще стане законен и признат водач на народите на света по пътищата за утвърждаване на идващото царство на светилната.
Не бива ли от черток, заповядан и предоказан от владиката на Земята, в плътния свят, ще бъде проявен и новата страна ще бъде физическо изражение на невидимия град, проявен в плът на Земята. Живял е Гуру, а зад него е бил той, изпратилият го. Чрез посланика се приближаваме към изпратилия и тогава каналът е пряк и се явява най-близък. Към най-височайшото има преки и близки подходи. Посланикът е пряко звено за съединяване с този, който го е изпратил. Много хора ходят наоколо и около, без да намират входа. Гуру каза най-близкия вход, сега утвърден и утвърждаван. Чрез него, чрез Гуру имате висшето. Преди великото пришествие съединяващите канали се напрягат с особена сила. И даже физическото тяло не винаги издържа нагнетяването. Великите дни могат да се посрещнат в готовност на духа, спомняйки си за него, приближилият ни към владиката. Може ли да се отдели ученикът от учителя? Ученикът и учителят са стъпала на светлината, намиращи се едно до друго. И ако се приближиш до ученика и застанеш на стъпалото най-близко до него, то няма ли да бъде това стъпало едно от най-близките до самия владика? Трябва да разберете какво притежавате. Трябва да се осъзнае близостта и отговорността на близостта. Трябва да се обмисли колко голямо е значението на този, който е стоял на стъпалото, най-близко до самия владика. 496. 11 октомври. И няма да има повече нито скърби, ни мъка, ни въздишки. Така се казва за човека, отхвърлил от себе си веригите на астрала. Достигането на свръхчовешко безстрастие и придобиването на нерушимо спокойствие се достига само с унищожаването в себе си на камичното начало. И мъката, и радостта, и страданието остават, но тяхната същност се променя коренно, бидейки лишена от личното начало. Планетните чувства и космическите чувства, излизайки извън пределите на кръга на личността, приобщават съзнанието в първия случай към общочовешкото съзнание, а във втория – към космическото. Границите на сферата на микрокосмоса се разтварят и аурата от излъчванията на съзнанието се слива с пределите на земната аура на планетата. Така съзнанието на владиката на Слънцето обхваща пределите на цялата Слънчева система, пулсирайки с енергии с космопространствена продължителност. И задачата на човека е да излезе извън пределите на черупката на яйцето на своята собствена аура, затваряща в себе си неговата индивидуалност. Любовта към личността се разраства до общонародни размери, обхващайки страната. Също така работата за общото благо намалява самостоятелното значение на личността. Затова чашата на общото благо съдържа в себе си напитка на безсмъртието, тъй като нейната огнена напитка разтваря в микрокосмоса вековните натрупвания на кармата, породени от тези личности, в които се е обличала безсмъртната индивидуалност на човека. Малкото съзнание може да започне с изтезаване и убиване на плътта, за да смири яростта на астралната обвивка, но голямото съзнание просто разширява сферата на своите интереси, заменяйки личното с общочовешко. И тогава микрокосмосът започва да реагира не на личното, а на общото и да вибрира в унисон с сферата на своя разширен устрем. Ако съзнанието свързва с нишки себе си към предметите, които го заобикалят и се изпълва с тях, то затваря себе си в малък кръг, докато при устременост към общонародни и общочовешки дела то разширява границите на ограничението, излизайки на свръхличния простор. Любовта към човечеството и любовта към близките е значителна не сама по себе си, а като начало, освобождаващо съзнанието от тесните рамки на астрала. Древният змей се убива чрез любов към хората. Да се мисли за интересите и щастието на другите хора, за щастието на цялото човечество ще бъде пътят, извеждащ съзнанието от затворения кръг на личността. Именно чрез сферата на разширеното съзнание се измерва и величието на човека. Така учението на живота има предвид всички, обхващайки цялото човечество. По този начин човешките думи и човешките мисли и постъпки могат със своето острие да се насочват към себе си и за себе си, затваряйки малкия кръг, личния кръг, кръга, обречен на смърт или обратно, да продължават от центъра на съзнанието към далечната периферия, обхващайки цялата планета и хората, които я населяват. В това се проявява същността на всяка дума, всяка мисъл, всяка постъпка. Стрелите на неегоистичните мисли летят надалеч и попадат далеч, очертавайки кръга на индивидуалното съзнание, а личната мисъл пронизва личността на нейния носител, засядайки в обвивката на астрала.
Затова и хората се задъхват в неговите обятия, тъй като им е тясно в задушната тъмница на духа. Така всяко дело, извършено в свое име, е като гвоздей в ковчега на собствената личност. Но всичко, извършено в мое име, в името на общото благо и за благото на другите, е напълване чашата на безсмъртието с напитката на живота, тъй като с всяка свръхлична постъпка древният враг, астралът се усмирява и убива. За да живее и терзае своя притежател, астралът се нуждае от храна. За храна на астрала служат личните емоции и мисленето за себе си. Астралът изисква величието на безпределността и космоса и огнената свобода на духа да бъдат приковани към него, към дадения еснаф, проявен в дадената обвивка, така че той, малък и ограничен със своите кокоши интереси и няколко десетки години тъмен безпросветен живот да заеме целия хоризонт на съзнанието, изключвайки целия останал свят и всички хора, които не са непосредствено свързани с него. Обречен на смърт, той иска да затвори съзнанието в кръга на обречеността и да сведе своя свят до размерите на главичка на топлийка. Учителят говори за свобода на духа. В мен името на астрала не може да има свобода. Мнозина под свобода разбират неограничената свобода на неговите прояви. В пияницата, наркомана и скъперника виждаме до какво довежда тази въображаема свобода. Свободата се заключава в пълното обоздаване, смиряване, подчиняване и в края на краищата убиване на астралния проводник, който сега става вече ненужен. Много е трудно да се съгласиш с това и да разбереш, че нашите огорчения, обиди, раздразнения и тъги не са нужни на никого и най-малко от всичко, на нас самите. Че може да се преживее и без тях, не нарушавайки с нищо своята индивидуалност, че тези емоции само затъмняват усещането на света, закривайки със себе си хоризонта на съзнанието. Освобождаването от тях е освобождаване на мисълта от ненужната смет и освобождаване на съзнанието за явленията от свръхличен порядък. През личното към индивидуалното, през индивидуалното към космическото. Личността не е цел, а средство. Когато целта бъде достигната, необходимостта от нея отпада. 497. Всичко си има свое време и време за всяко нещо под слънцето. За всичко има време и срокове. Не може плодът да израсне по-рано от дървото. Така и огньовете на центровете се разгарят и действат в определена хармонична последователност. Предивременното разтваряне на центъра или неговото неудържимо пламтене нанасят на организма непоправима вреда. И тогава казвам – предпазливост. По време на отваряне на центровете особено е нужно спокойно и хармонично състояние на съзнанието. Това е времето, когато астралът не трябва да дава пламвания и да нарушава равновесието. Астралните взривове разрушават тъканта на заградителната мрежа и правят организма беззащитен точно в този момент, когато неговата защита трябва да бъде особено напрегната. Определена настройка на съзнанието особено благоприятства процеса и първото условие е спокойствието и равновесието. Много желателно е в това преходно време астралът да бездейства напълно. Нагорещената струна на нерва може да се скъса. Също е необходимо някак да се предпазите от хората, здраво изолирайки себе си от тяхното въздействие. Най-добре от всичко е да не се допуска никой вътре, освен най-близките и добре проверени. Именно близките, благодарение на честото съприкосновение на аурите, въздействат особено силно и ако въздействието е отрицателно, то вредата е неизбежна. По-рано учениците, преминаващи процеса, са били изолирани. Сега условията не винаги позволяват, а сроковете не чакат. И тогава мерките на предпазливост се задълбочават. Всяка реакция на нервите дава напрежение на нервната тъкан или проява на огъня. Отварянето на центровете е проява на състоянието на постоянно пламтене или на огнено напрежение, което не може да допусне излишно свръхнатоварване на и без това натоварения център. От тук, необходимостта от известен покой и даже уединение. Явлението се съпровожда от хипертрофия на чувствителността и възприемчивостта и това се преживява трудно от организма, благодарение на грапавите условия на живот. Но в това време учителят е на стража, за да опази в пределите на допустимото и да предотврати възможността от ненужни ексцесии. Огненото цвете изисква особени условия на опазване. Преживяваното тежко време дава възможност да се облегчи разтварянето само до известни предели, тъй като общото състояние на планетата не може да не се отрази на характера на реализираните възприятия. Но толкова по-ценна е заслугата. Учителят не може да наруши законите на растежа, но и не може да допусне възможността да бъде изпусната.
Но е нужна здрава вяра и доверие във водещата ръка, за да се преживее трудното време. Учителят няма да изпусне момента, за да даде нужното указание, но и ухото и сърцето трябва да бъдат отворени за указа. Много би могъл да ускори, ако съзнанието не пречеше. Най-главното препятствие са отпадъците, затрупващи полето на съзнание и накипът на житейската суета на деня. Като мътна слузна пелена те застилат екрана на съзнанието, препятствайки проникването на токовете и парализирайки действието на лъча. Трябва да се освободи съзнанието от ненужния баласт. Приемникът на лъча трябва да се разчисти, за да не заглъхва. Най-добре от всичко това може да се достигне съвършено не допускайки бродещи случайни мисли. По време на работа мислите са за работа. По време на отдих мислите, разбира се, текат, но е много важно тези мисли да удовлетворяват условието за целесъобразност, т.е. неотклонно и твърдо да водят към същата тази набелязана цел. Добре ли е ако мисълта, притежаваща сила, тегли надолу или назад? Не е ли по-добре да се избират мисли, влечащи неотвратимо към целта и издигащи съзнанието? С една дума идеалът е когато микрокосмосът изцяло, напълно, подобно на комета е устремен огнено към далечната цел. Пълнотата на устрема или пълноустремеността предполага, че всички енергии на микрокосмоса са напрегнати в нужното и желано направление, давайки в равнодействащата сила най-висшия коефициент на полезно действие. Лошо е когато противоборстващите енергии неутрализират и отслабват силата на постъпателната обединена енергия на микрокосмоса. Пълната устременост е не по-малко трудна, отколкото пълната преданост и е не по-малко нужна. Стрелата лети и достига целта, но всички частици на нейното тяло вземат участие в полета. Трябва да се създаде могъща инерция на неотклонно движение. Тя ще пренесе през всичко. Нека устремък към владиката да стане самата същност на изразяване живота на съзнанието. Лесно е да се устремиш и е лесно да летиш, когато всичко е отдадено на владиката, когато няма нищо свое, нито вещи, нито мисли, нито чувства. Всичко е отдадено на него, призовалият по пътя на огнената йога. Ето това е и условието за служене, където е недопустима половинчатост. Простата паралелограма на разположението на силите ще покаже цялото губително въздействие на силите, внасяни от нея. Кой може да прояви сияещия адамант на устрема, неразцепен и сияещ без пукнатини? Само носителят на камъка може да даде необходимата степен на напрежение на огъня. Центровете, отворени от огъня, дават сияеща мощ на камъка. Ще опазим безценното съкровище с всички помисли на духа. 498. За какво искаш да пишеш? За теб, владико. Аз съм неизчерпаем извор на нови находки. Всеки ден можеш да се присъединяваш духом към моя извор и да черпиш ново знание. Струята на извора на живот е неповторима. Вечно строяща и вечно нова, непресъхваща в еоните на времето. Затова дошлият при мен никога няма да ожадне отново, тъй като ще го напоя, ще го нахраня и ще наситя неговия духовен глад. Тези, които са се приближили до вечно строящия извор на знанието, вече разбират, че насъщният хляб, даван днес, представлява ежедневното ритмично приобщаване на съзнанието към неспирния извор на мъдрост на учителя. Допуснатият получава и намирайки се в света има достъп до съкровищницата. Разстоянието няма значение. Моята близост е извън разстоянията. За триизмерното съзнание светът е триизмерен, но за огненото същия този свят става многомерен. Трите измерения са оковите на тъмнината. Огненият извор е извън триизмерните ограничения, така както и огненото съзнание. Аз съм с вас в живота, а не в надоблачните висини. Ти, дошлият, получи своята част. 499. 12 октомври. Готовността е основа на успеха. Ако приемникът е готов, възприятието няма да се забави, тъй като лъчът е в действие винаги. Някой се оплаква, че не чува гласът на владиката, но той е казал, няма да замлъкна. Причината трябва да се търси по-близко. Ако хората разбираха качеството постоянство, проявявано в лъча, биха утвърдили това качество в себе си. Космическите закони се характеризират с тяхното ритмично постоянство. Колкото по-космично е явлението, толкова по-силно се утвърждава това свойство. Двиението на небесните тела служи като пример за това. В него се изявява волята на огнените логоси. Готвим се да бъдем техни сътворци, да заприличаме на тях в утвърждаване законите на светлината. Дързаенето към голямото води и към големи резултати.
В любовта си към света да заприличаме на слънцето, винаги изливащо светлина от своята същност. Ако човек би постигнал това, ако неговият микрокосмос подобно на слънцето винаги излъчваше от себе си светлина към всичко обкръжаващо, владиката е слънцето на света. Неговото сърце е слънцето. Със своето сърце да заприличаме на сърцето на владиката. Целта и предназначението на човека е да стане слънце за сферите, които го заобикалят. Целта на човека е да излива светлина. Трябва така да се трансмутира собствената аура и да се запалят центровете, че светлината от слънцето на сърцето на учителя да стане твоя самопроизводна светлина. Утвърждаването на светлината в себе си изисква съзнателно прилагане на нейните закони и тяхното изучаване. Към това води пътят на огнената йога, тъй като първо е искрата, после пламъка, после светлината. Има условия, угасяващи светлината и има хора, гасители на светлината. Първите могат да бъдат както вън, така и вътре в човека. Външните са безсилни, ако са силни вътрешните, обославящи нейното горене. Но ако светлината, която е вътре, стане тъмнина, то микрокосмосът става луноподобен, съзвучащ на мъртвата луна и показващ всички признаци на разложение. Но всички хитрости и опити на външната тъмнина са безсилни, както и всички разлагащи условия срещу победната светлина, ярко горяща в сърцето. Астралните емоции могат да се разглеждат от гледна точка на техните погасяващи светлината свойства и да се види, че дребните чувства представляват най-страшните врагове на светлината и човека. На пръв поглед каква вреда може да има в малката обида или раздразнение, или язвителна дума? Но тогава светлината, която е в човека, става тъмнина, тъй като нейните обвивки се обвиват от непроницаема зловонна слуз. Носителят на светлина носи светлината в себе си винаги, а не според настроението, тъй като е подобен на слънцето и астралът светлогасител е замлъкнал в него. Ето защо равновесието се предписва като непременно условие за носене на непомръкващата светлина. Изисква се утвърждаване на симфония от качества, ненарушавана от колебанията на астралната обвивка. Тези колебания се проявяват двустранно, в радостта или мъката за суетните дела. Да се радваш, да се възхищаваш, да се самозадоволяваш от дребните явления в личния живот е също така вредно, както и да се опечаляваш от тях, тъй като именно в тях астралът черпи своята храна и живее с тях, въвличайки съзнанието в низшата сфера. Абсолютната ценност на безстрастието се заключава в неговата принадлежност към висшата сфера. Така висшите качества са атрибути на висшия свят. Бъдете като слънцето. Но слънцето над света, във висината. Така и съзнанието трябва да се издигне над живота, във висините, там, където не достигат дребните земни чувства и където изтънчеността на слоевете не им позволява да се задържат. Затова пътят на огнената йога е път по върховете. И слънцето може да сияе само над земята. От тук, призивът за разбиране на пространствения живот. Съзнанието се издига именно над земята, откъсвайки се от земята. Притегленията на низшите слоеве на Земята са много силни и те трябва да се преодолеят. Притеглянето на низшите слоеве се преодолява с силата на светлината вътре, когато тази светлина е по-силна от обкръжаващата тъмнина, тъй като светлината, която е в теб, е светлина, победител. 500. Да, сине мой, ти си прав. Само когато владиката и неговото дело се намират преди всичко и над всичко, пътят е намерен. И тогава вече не са страшни нито призраците, нито мрежите на майя. Много устремили се след призраци и блатни огньове забравят за най-главното. И когато призракът е уловен, изчерпани от него в ръцете на човека остане пепелта от разбитите надежди, най-главното е изпуснато. Но когато владиката и неговото дело са на първо място в съзнанието, то даже призраците на майя не са опасни, тъй като не могат да отвлекат съзнанието от пътя на разбирането на истинската реалност. Болшинството от хората, огромното болшинство цял живот преследват призрачните явления на майя и опиянени от майя, и слепи си отиват от този свят така и не намерили нищо. Психическият апарат на човека е така устроен, че явлението, приемано за щастие, бидейки постигнато и предизвиквайки повторна реакция в нервната система, престава да бъде новина и преминава в разреда на обичайното, оставяйки в ръцете на човека празна черупка. Затова всички човешки дела са обречени не само поради своята преходност, къса линия или малък кръг, но и с това, че съзнанието на човека никога не може да се задоволи с това, което има и да бъде щастливо от това.
Няма предел и край на желанието. Астралът е ненаситен. Да се живее живота с желание, удовлетворявайки неговата ненаситност, значи да се върви по пътя на неосъществимото, бидейки подкарван от бича на този своеволен тиранин. Пътят на Архата е такъв. Земният живот се дава за опита. Целта е сливане с владиката и проява в себе си на неговия лик. Изкушенията на Майя са като изпитания за разпознаване и отделяне на реалното от нереалното, на истинското от лъжливото, на временното от вечното. Всичко, което той притежава и го заобикаля, няма самостоятелна цел и представлява само средство за извличане плодовете на опитното знание от живота, което единствено може да бъде взето със себе си от земния живот за живота в надземната сфера. И знанието, което е невидимо, неусещано, неосезаемо и невеществено, се оказва по-реално и по-конкретно и от вещите, и от къщите, и от дрехите и парите. Ако се насочи съзнанието към натрупване на земни вещи, то това ще означава събиране на плодове от мъртво море, които се разсипват в прах при преминаване на великия прак, правейки човека просяк. Това е необмислено влагане на капитал в предприятие, обречено на неизбежен и пълен банкрут. Ето защо са толкова банкрутите в живота. Ценностите на духа се намират не там и неудачните притежатели на надути ценности влизат в областта на великото неизвестно, лишени от всичко. Моите съкровища не ръждясват. Моите съкровища, придобити в духа, не могат да бъдат изгубени нито в живота, нито в смъртта и носят сигурни проценти от похарчения капитал и превръщат техния притежател в собственик на неизчислими ценности на духа. А хората продължават да преследват призраци, улавяйки въображаемите вещи, които притежават въображаемо и обричайки себе си на пълен краен банкрут. Но дори и вещите са позволени, дори и тяхното придобиване, ако в главата на ъгъла на земното човешко съществуване е поставен владиката като камък на основата. Тогава даже и земните вещи няма да притежават самостоятелна ценност и значение. Всичко е добро, но с владиката и всичко е лошо, и всичко е ненужно, и всичко е безсмислено без него. Само той единствен може да даде смисъл на нашето съществуване и да оправдае даже притежаването на вещи през краткото време на земния живот. Не вещите са вредни, а извръщаването на смисъла на вещите, които се притежават. Разрешава се всичко, което е претеглено върху везните на безпределността, т.е. всичко, на което е намерено правилното място върху спиралата на еволюцията. Разбира се, нужно е и тялото, и останалите обвивки, но не като такива, а като оръдия и инструменти на безсмъртния дух, използващ ги за изпълване на чашата Самрита. Прахът от човешките тела застила повърхността на земята, но смисълът на духа не е в праха, отхвърлен от време на време, а в плодовете на получения чрез тях опит. Затова нека и тялото, обитавано от духа, да заеме своето подчинено, а не самостоятелно положение по безкрайния път на възход на духа. Един дух и много тела и тройно по толкова обвивки. Човекът може да съществува и без тях, ако съзнанието му не се е заплело в тях, не се е долепило до тях и е съумяло да отъждестви себе си с непреходната същност на духа. Гледайки своето тяло може да си кажеш, това не е мое и това не съм аз. Гледайки плътния свят може да си кажеш, не е мой и не съм аз. Гледайки предметите, които притежаваш, може да си кажеш, не съм мой. Мое е всичко вътре и над усещанията, емоциите и даже мислите. Безмълвният гледащ вътре, той е моето вечно и неотменимо съкровище. 501. 13 октомври. Учителят знае и е готов да помогне, но нещо трябва да бъде извършено и от самия теб. Да не разчиташ и да не чакаш, а да действаш сам, прилагайки получените знания. Обикновеният човек може да се чувства безпомощен, но не и ученикът, въоръжен със знание на законите на психическата енергия. И на нея, непознаваща прегради, се възлага изпълнението на най-трудните задачи. И не трябва да си блъскаш главата над това, как ще изпълни тя задачата. Работата на Архата е да възложи задачата, ясно очертавайки поръчението и създавайки картината на крайното осъществяване на желаното. Но методите, способите на изпълнение и пътищата огнената изпълнителка ще намери сама. Ще бъде грешка да се задълбочаваш в способите за осъществяване. Това само ще й върже крилата и ще наруши стройността на изграждане на окончателната форма, набелязана за проява в плътния свят. Също така в много случаи, когато срокът не е неотложен, трябва да може да се чака. Това умение се заключава в това, че съзнанието се настройва в ключа на неизменната увереност и знание на това,
че набелязаният план трябва да се осъществи и че обичайните условия не могат да попречат на това. Посаденото зърно не го безпокоят и не гледат дали е започнало да прораства, а уверено чакат кълновете. Същото е и с зърната психическа енергия, хвърлени в пространството. Извършеният посев не може да не даде кълнове. Законите действат безотказно. Увереността или вярата, или неизменното знание са нужни само за да не бъдат разрушени енергиите на заложеното зърно от собствените колебания, съмнения и мисли, право противоположни на замисленото. Съмнението и неувереността подрязват корените на прорастващото зърно и то загива. И неудачният приложител на законите на психическата енергия се чуди защо неговата енергия не е действена. Трябва да приучваш себе си, създавайки желание образ или картина на желаното, подлежащо на осъществяване, да дадеш заповед на съзнанието. Тя може да издуми, да бъде така, потвърждавам. А след това спокойно и уверено да чакаш този ден или час, когато утвърденото ще се осъществи и невидимото ще се въплати във видими форми. Трябва да се научите да придавате необходимата стабилност на летящите и неустановили се мисли и тогава мисленето в своя творчески, осъществяван в живота потенциал ще расте неотклонно. Степента пустинен лъв особено осъществява мислите. Тайната на преобразуването на невидимото във видимо трябва да се разбере, тъй като това явление се основава върху определени неизменни закони, приложението на които е лесно и достъпно за този, който знае. Тъй като знанието е сила. Неизмъчени, колебливи, неуверени напъни, а твърдо знание за неизменността на закона и следствието на огнената мисъл, неизбежно и неотвратимо като съдбата. Трудността е в това, че законът е твърде прост, достъпен и лек. Но ключът или лостът за неговото прилагане се явява увереността или по-просто вярата, т.е. знанието на това, че приложеният закон не може да не даде съответния плод. Обикновено първата част от процеса се извършва правилно, но когато психическият образ е създаден започва неговото неволно разрушаване и намеса в тази част на процеса, когато той трябва да действа самостоятелно. Трябва да се разбере отделното, самостоятелно, самостойно, независимо действие на психическата енергия и да не се пречи на огнената изпълнителка да доведе до край даденото и поръчение, пренасяйки цялото съзнание вече върху друго. Възможно е да се набелязват много задачи по този начин, тъй като изпълнението на едното не само не пречи и не може да пречи на изпълнението на другото, а напротив, приковавайки съзнанието към новата задача, не му позволява да се връща към първата и да тревожи заложеното зърно, изискващо пълна неприкосновеност. Разбира се, посятото може да се полее, но само с укрепващи и даващи живот мисли, както влагата укрепва и дава сила на прорастващото зърно. Трябва да се разбере неизменността на закона. 502. Смятат, че името на учителя трябва да се споменава на височините на подема. Но това е особено нужно в минутите на падение, тъй като нищо не трябва да застава и да бъде преграда между учителя и ученика. По-добре е да се утвърждава учителя в тъмнината, отколкото да се забрави за него на върховете. Ако учителят е неотделим в съзнанието, то той е неотделим и във всички точки на спиралата или във всички точки на вълнообразното движение на съзнанието, и на гребена на вълната, и в промеждутъчната падина. Едно е недопустимо, да бъдеш напълно залят от вълната на егоизма до пълно забравяне или отстраняване на учителя. Нека да бъдем неотделими и в радостта, и в мъката, на върха и в низините, в зората на утрото и в мрака на нощта, в излишък и в недостиг, между хората и в самота, при полети и на земята. Само при това условие всичко ще послужи за благо. Само при това условие всичко ще обърне в полза. Да се забрави за учителя и да се отстрани той в съзнанието само за това, че е допусната една или друга нежелателна постъпка или пропуск, ще бъде признак на пълно невежество и неразбиране на основите. Може ли ученикът веднага да стане съвършен и да не допуска грешки? Не е имало такъв случай. Но в непрестанната борба и устременост от само себе си се изживяват и отпадат ненужните плътни частици. Не явлението е важно, а степента на неговата власт над съзнанието. Позволено е всичко на съзнанието, освободено от властта на извършваните дела. Делата се извършват в свобода или в робство. И извършилият простъпката в свобода не носи клеймото на роба. По този начин хората се делят на роби и господари. Робството и господството е над самия себе си или в самия себе си. Един прекарва целия си живот в състояние на безизходно робство, друг се бори цял живот и утвърждава свободата и господството над самия себе си.
тънка е границата между робството и свободата от своите собствени постъпки. Не са свободни нито пияницата, нито наркоманът, нито чревоугодникът, нито всички тези, които са във властта на астрала. Но вложилият своята рука в ръката на учителя и преминаващият живота си с него утвърждава своята свобода и върви към свободата. Затова нищо не може да оправдае отделянето на мисленето на ученика от учителя даже временно, даже предизвикано от грешки. Тъй като грешките са нищо, когато укрепва зърното на духа. Обвивките могат още да доизживяват своя изчерпан лунен живот, но зърното вече укрепва, набира мощ и сили, за да отхвърли окончателно и необратимо властта на трите. Целта на всичко случващо се с човека е да събере от всичко ставащо с него енергиите, използвани за укрепване на зърното и неговия растеж. Грижата е за зърното, тъй като в него е живота. Затова от всеки жизнен опит, какъвто и да е той, ще се учим да черпим енергиите, нужни за придвижване. Ако животът е училище, то всичко, което е в него, служи за учение и извличане на нужните уроци. И ако учителят е винаги в съзнанието, жътвата е обилна и плодоносна. Време е вече да се обърне внимание на това, че учението или обучението на ученика върви постоянно и непрекъснато, и от всичко. Няма безцелни и ненужни явления. Именно върху самия живот и върху всичко, ставащо с него, съзнанието се закалява в разпознаване на даваните изпитания и извличане от всяко на елементите, нужни за изпълване чашата на безсмъртието. Твърдението, че животът е школа, се разбира жизнено и конкретно. Върху примерите, давани от живота, пояснявам техния смисъл и значение, разширявайки опита. Само при такова разбиране на живота може да се примириш с неговите трудности и изпитания, и привидни противоречия, и с неизбежността и необходимостта именно от точно тези опити и изпитания, които той така обилно и на пръв поглед безжалостно поднася на съзнанието. При това е много важно да се разбере целта или смисълът на даденото явление, през което се налага да се премине. Неразбрано, то остава напразно и се налага да се преминава отново и отново през него. За какво е излишното изразходване на енергия, когато бдителната зоркост и разпознаването винаги ще помогнат да се разбере целта на преодоляваните условия? Не трябва също да се забравя, че учителят е винаги на стража, готов именно върху живота да поясни смисъла на ставащото с ученика. Трябва да се премине през всичко, давано от живота, както и през самия живот. Да се изгради животът в ключа на ученичеството, означава да се учиш винаги от всичко и от всички. Разбира се, такова състояние на съзнанието изисква особена внимателност към ставащото както вътре, така и вън. И може ли да се огорчаваш, ако животът ти поднася особено ценни уроци? Понякога техните корени са горчиви, но за това плодът е сладък. Докато сме на земята да утвърдим себе си в състоянието на непрекъснато обучение, помнейки, че чашата Самрита се пълни на земята. 503. 14 октомври. Сине мой, нищо не може да възпрепятства сливането в духа, тъй като духът е от огъня. Съзнанията се свързват чрез огнената мисъл извън земните условия. Духът е винаги в човека, мисълта е само в услуга. Следователно за контакта е необходимо само да се превърти лоста на устрема. А тъй като учителят е винаги пред вратата на духа, то докато гори устрем в сърцето, неговата близост е неотменима. Пред моста към нас може да застане планина, но причината няма да бъде в нас, а в съзнанието на човека. За контакта е нужен огън. Огънят трябва да бъде акумулиран. Без него не може да има връзка. Той може да се прахоса с редица опустошаващи действия и тогава, разбира се, сливането става невъзможно. Например, раздразнението опустошава приемника и всички опити за съединение в състоянието на раздразнение няма да имат успех. Всички огнегасители като страхът, съмнението, суетливостта и всички останали застават като висока стена между ученика и учителя. Затова пътят се разчиства от всичко пречещо, тъй като огънят си отива от негодното вместилище. Но когато приемникът на съзнанието е постоянно отворен към учителя, опасността от нахлуване на огнегасители се намалява значително. Учителят охранява, но охраната на проводника става от двете страни. Някои се оплакват от оскъдност на пратките, но пълнотата им се обославя от пълнотата на обращението, която не винаги се съблюдава. Главното е да се претеглят на везните на безпределността не само вещите, които притежаваме, но и цялото обкръжение, всичко, което е вън и всичко,
което е вътре, и всичко това, невидимо и видимо, да се постави на необходимото място и да се отдели на всичко време и внимание според степента на неговата значимост в космически аспект. Разбира се, малкото, но поставено пред окото явление може да заслони хоризонта, но трябва да се научите да гледате на явлението не с очите на личния егоизъм, но с безпределно око. Световното око и безпределното око също се утвърждават в живота по пътя на постоянното прилагане към текущите дела и прилагането на везните на безпределността или мерките от космически мащаб. Космическото съзнание с това се и отличава от еснавското, че неговите мерки са други. Разбира се, суетата на дребните дела и неприятности и житейски ограничения обременяват и пречат много, но именно към тях трябва да се прилага принципа на прокарване на по-дълга линия. Само във величието на безпределността те ще изгубят своята ярка самостоятелна значимост. Има много способи за освобождаване на съзнанието от тежеста на текущите дела и явления. Да се избегнат те не може, но да се освободиш от тежеста им и може, и трябва. Еснавският живот е подобен на паяжина, обхваща и смуква съзнанието. Много съзнания, докоснали се до светлината, е сломил той. Как да се опази най-главното? Първото условие е да се познава врагът, второто – да се утвърди състоянието на непрекъснато бодърстване и третото – да не се забравя, че учителят също е загрижен да опази красотата на вашия подвиг. Най-добрите култове са помътнявали от ежедневността. Даже металът потъмнява от времето. Но скъпоценните метали и камъни не потъмняват. Значи същността на съзнанието трябва да се събира от веществата на неръждаващи елементи. Съкровището на камъка расте, но умножавано с най-тънките нагнетявани енергии. В блатото няма да има растеж. Само тиня ще полепне наоколо. Единствено висшата плоскост на живота, върху която се е утвърдило съзнанието, ще даде нужното решение. Еманациите на обкръжаващите земни сфери са отровни. Но съзнанието трябва да се храни. Храненето с отрови предизвиква явление на отравяне. Само огненото съзнание притежава огнен имунитет. Спасението е в огъня. И огънят, победител, ще се умее да превърне най-горчивото в най-сладко и отровата, в ослепителна окраска на огненото оперение на крилата на духа. Трансмутиращата сила на огъня е скрита в духа. Във външната тъмнина има плач и скърцане с зъби. Но героят на духа върви в мрака, раждайки от камъка в сърцето си светлина. 504. Ключът от всички възможности се намира в съзнанието. Пътят се определя от съзнанието. Съзнанието е сумата от мислените представи в дадения момент от времето. От нея се определя направлението на съзнанието за текущия час. Животът на съзнанието зависи от това с какво е изпълнено то. Изборът зависи от волята. Следователно, животът на съзнанието се определя от волята. Възможността за избор е достъпна винаги във всичко. Затова е толкова важен изборът на пътищата, и не на пътищата, а на допусканите мисли, тъй като мисълта господства в царството на трите. Мисълта не е явление на момента, а нишка, протегната от миналото в бъдещето, донасяща следствия. Обмислените мисли преминават през екрана на съзнанието, за да се върнат отново към него. Кръговото спирално движение е във всичко. Затова и вятърът се връща на своя кръг Еклезиаст. И вече не вятърът, а мисълта, усилена, донасяща плод. Моментът на появата на мисълта в съзнанието е моментът и на жътвата, и на новата сеидба. Възвръщането на мисълта усилена е неизбежно, но при осъзнаване на гостуването тя може да се посрещне така, че повече да не се връща. Правото на виито принадлежи на волята. Когато дошлата мисъл вече няма нищо в израсналото съзнание, то тя ще бъде като семе, не принасящо плод, тъй като няма почва за нейното внедряване. Затова някои мисли само се плъзгат по съзнанието, без да оставят следа и без да донасят следствия. Но мисълта, притеглена по същност от съзнанието и загнездила се в него, дава явно следствие. От тук, необходимостта от изработване на имунитет срещу зловредните мисли, привличани от магнита на още неизживените енергии. Анализът на естеството на дадена мисъл веднага ще открие нейната пригодност и целесъобразност. Когато съзнанието е изцяло устремено към единната цел, място за ненужното или вредното вече не остава. Стремителността на полета изключва обременяването с ненужни мисли. Минали спътници, няма време да се занимавам с вас. Устременият дух лети преди тежките мисли. Изборът на пътищата зависи от избора на мисли. Да опазим мисълта. 505. 15 октомври.
Всяка велика цел освен своята същност има и форма, която я изразява. Тази форма още не съществува на Земята, но тя трябва да бъде достигната. Нея я няма в плътния свят, но в тънкия свят тя съществува с всички подробности. По такъв начин достигането на целта се свежда до това да се направи невидимата форма видима и да се пренесе прообраза на явлението от света на причините в света на следствията или тънкото, да се направи плътно. Това е обичайният път на творчеството и не само на човешкото, но и на космическото. Така се твори всичко, което е, било и ще бъде. Затова сътвореният първообраз или макет на явлението се създава преди всичко. И целите, подлежащи на достигане, трябва да бъдат възможно по-ярко и конкретно оформени. Не разливаща се мъглява неопределеност, а живи, ясно сияйни, завършени картини на това, което подлежи на проява в плътния свят, се създават от творящото съзнание. Планът е необходим като земно отражение на невидимия прообраз, като форма на неговото бъдещо проявяване. Планът е първото стъпало от материализацията на нематериалния образ на идеята или набелязаната цел. Отначало построяване в съзнанието, после върху хартия, после в живота. Основната реалност се съдържа в невидимата идея. Без нея са невъзможни степените на по-нататъчната материализация. Колкото по-силно, по-рязко и по-определено е оформена самата идея или мисъл, толкова по-лесно е нейното осъществяване. Самата динамичност на образа и неговата способност за въплъщение в плътни форми зависи от яснотата и определеността на формата. Умението да се мисли с ярки, жизнени, конкретни форми на мисълта ще бъде достижение на архата. Малко е да се създаде образ, трябва и да се вдъхне в него жива душа, огнена частица от творящата воля. Мислените недоносчета нямат сила. Така също и произнасяните думи трябва да изразяват цялата яснота и простота на идеята. Трябва да се учите да говорите още по-кратко. И краткостта да бъде концентрат от отчетливост, ясност и определеност. Непобедимата правота на убедителността и логичността трябва да се заключава в самата същност на целта и в нейното словесно изразяване. Думите трябва да се забиват в целта като стрели, поразявайки обекта на изразяване, но това е само в случай на нужда. В действителност думи изобщо не са нужни. Динамичната сила на менталния прообраз не се нуждае от думи. Говоря за мощта на скритото, невидимо творчество. Думите са оръдие на низшия, земния план. Не думите, а мълчанието действа. И великите дела се извършват в мълчание. Могъществото на мълчанието се разбира малко. Висшите сфери, творящи живот, са безсловесни и беззвучни, а също и съзнанията, пребиваващи в тях. От мълчанието звучи беззвучния глас на неизменността. И висшето творчество на живота се извършва в глъбините на безмълвието. В него се зараждат първообразите, семената на мислите на бъдещите осъществявания. Пространственото вместилище ги съхранява до определеното време. И когато земната нива е подготвена от хода на еволюцията за съидба, в нея се устремяват невидими огнени зърна и дават явни кълнове. Огненото зърно може да чака дълги години, тъй като не гния и червеите не го ядат, и молците не го унищожават, но настъпва срокът и невидимият образ се въплъщава в плътните условия. В това е ценността на мислите и ценността на добрите мислители. Сеячи на невидимия посев, блажени сте вие, подхранващи земния живот със своите огньове. Най-трудно от всичко и най-нужно от всичко е да се създаде невидим първообраз. Но ако той е създаден и вече съществува в ментала, то него може да го възприеме всяко съзвучно съзнание и да го осъществи в живота. Болшинството изобретатели и учени, открили нови формули на живота, са само жатвари на направения не от тях посев от невидими мисли. Получават наготово от космическата съкровищница, приписвайки заслугата на себе си. Но пространството знае, тъй като пространството е велик регистратор. Заслугата на намерилите е само в изтънчеността на техните възприемащи апарати. Казалият, че аз сам по себе си съм нищо е знаел за пространствените съкровища, подготвени за човека от великите мислители и изследователи, адептите на великото знание. Когато съзнанието на човека се съсредоточва върху определена идея или мисъл, то се устремява в сферата, където тези идеи или мисли пребивават и привлича към себе си по силата на своята устременост и съсредоточеност идеи и образи, родствени и еднородни с тези, които изпълват съзнанието. Получава се обилна, съвършено естествена и неизбежна жетва. Не подаяние от небето, а заслужено въздаяние за труда и съгласно космическия закон.
Затова упорството в достигането на някаква цел винаги носи явни и неизбежни плодове. Елементите на проблематичност, гадателност и неопределеност трябва напълно да се изземат от този процес и при това с решителна ръка. Плодът от находките е неизбежен както утрешния ден. Затова търсачът може да се порадва, никой и нищо няма да отнеме от него неизбежността на неговите находки по линия на проявената устременост. Твърде много място отреждат хората на случайностите, забравяйки за действието на неизменните закони на мисълта и съзнанието. Архатът действа в сферите на закона и в неговото творчество няма неопределеност. Той просто познава закона и неговите неизменни следствия. Нима е случайност, че страниците на записките се изпълват с нови находки? Нима е случайност, че градината на знанието расте и съзнанието се разширява? Не е случайност, а само следствие от закона. Съзнанието на еснафа се носи по бурните вълни на житейското море като сламка, без да знае къде ще заседне и във властта на стихията. Но архатът знае на къде плува неговата лодка, направлявана от твърдата рука и знае как да приведе в действие лостовете на законите. Ако хората знаеха каква неизменна мощ се съдържа в формулата «Хлопайте и ще ви се отвори, търсете и ще намерите», не милост и подаяние от невидимия творец, а неизменно, неизбежно следствие на могъщия космически закон. Защо да се моли там, където цялото битие разтваря пред човека всички свои възможности? Но да похлопаш все пак е нужно сам, а също и да потърсиш. Може и да се моли, но при условие на абсолютно знание и увереност, че тази молба не може да не бъде изпълнена. Там, където законът влиза в действие, следствията са неизбежни и трябва само да се знае. Смирените молители на небесни блага нарушават системата на живота и унижават своето право на синовство, и забравят за своето първородство. Но всички са синове Божии. 506. 16 октомври. Може ли лъчът на владиката да даде светлина, ако психическото състояние на възприемащия не съответства? Ако съзнанието от проводник на светлината стане непроводник, как може да проникне светлината в него? Токът може да бъде даден и се дава, но стъклената повърхност не го пропуска. Проводимостта на сферата на микрокосмоса се обославя от съзнанието и лъчът прониква само в отворения приемник. Говорено е много пъти, че връзката с владиката трябва да върви над преходните настроения и изменчивостта на външните условия, понякога много неблагоприятни и дисхармонични. Но плоскостта на контакта се установява над тях, там където разюзданите вибрации на низшите слоеве не могат да проникнат. Затова се говори за равновесие, тъй като висшите входове се охраняват от него. Каквото и да става вън, трябва да се научите да запазвате равновесие на духа. Ще бъдем тързани от външните условия до тогава, докато бронята на духа не укрепне до толкова, че да стане непробиваема за никакви вибрации от низш порядък. Докато тя не е изкована, ще се наложи да се изтърпява, тъй като друга защита няма. Да се надяваш на милостта на кармата не се налага, тъй като трябва да се плати по сметка. Да сложиш оръжие и да бъдеш притеглен в фунията на буйните обкръжаващи астрални вихри ще бъде поражение и загуба на всичко. Изходът е един – да се победи натискът на тъмнината и стърженето на тежките условия в духа. Не условията трябва да се побеждават и не с условията да се бориш, а себе си, изнемогващ под техните удари, себе си, помрачаващия се и губещия достигнатото спокойствие и равновесие, трябва да победиш. И собствената слабост и желанието да прегънеш плещи под тежестта на противодействията трябва да се замени с несломима твърдост. Трябва да се разбере, че поражение не може да има и че трябва да се издържи всичко до край, не изгубвайки нито едно зрънце от събраните съкровища и натрупаните достижения. Здравината на достигнатото се изпитва от живота. Този, у когото няма нищо, няма за какво да се изпитва. Но за да се даде повече, степента на вместимост на приемника трябва да се изпита. Не мога да наливам даровете светлина в пробито решето. Твърдостта на духа се утвърждава като най-необходимо условие и за напредък, и за получаване. Спокойствието и равновесието на духа са форми за възприемане лъчите на учителя и форми за проява на самопроизводните лъчи и утвърждаваните огньове. Равногорящият пламък на събудените центрове, бидейки изведен от състоянието на спокойно равновесие, ще прегори своя проводник. Затова друго решение няма и може да се мисли само за победа като единствен изход от създалото се положение. Нарекох те победител. Победата не се дава лесно. Тя трябва да се утвърди каквото и да става.
Връщане назад няма, да се отстъпва няма накъде. Всички пътища назад са отрязани. Именно подчертавам, че връщане назад няма. Това е знакът за ученичество. Вземаме за ученици само тогава, когато не може да има отстъпление. Затова събирайки сили и призовавайки цялата си твърдост и мъжество, и полагайки цялото си съзнание на владиката, ще победим и този натиск на воинстващата тъмнина. Вие сте обкръжени от тъмните от всички страни, вие сте техни врагове. Те търсят всички пукнатини и всички способи, за да нанесат вреда и се възползват от всички доближаващи канали. Освен огъня на духа, освен огъня на несломимата твърдост, няма нищо друго, което да им се противопостави. Трябва да се борите с тях. Трябва да се пресичат техните зли намерения и на ударите на тъмнината да се отговаря с лъч светлина, но при условие на запазване на пълно спокойствие и равновесие, твърдо и непоколебимо като скала. Само победа. Отсъствието на друг изход ще предаде сила на ръката на отредения победител. Слабостта на духа е недопустима. Да допуснеш слабост и да паднеш духом значи да загубиш всичко. Утвърждавам непобедимата, неизчерпаема сила на духа. Указвам да се затвори плътно забралото и битката да се води с единното начало на духа и в самота, не допускайки никого вътре. Даже близките могат да нарушат съсредоточената сила и при това много лесно, именно благодарение на близостта. Техните степени на достижение са други и затова различието в степента на напрежение на вибрациите може неочаквано да повреди и отслаби защитата. Своята битка героят води един срещу един и с себе си, и с тъмнината. Великите подвизи се извършват в самота и в часовете на особени изпитания духът остава сам, предоставен на своите собствени сили. Неизчерпаемостта на силите на единното начало на духа трябва да се разбира именно в борбата, когато на противодействащите сили, освен силите на духа няма какво да се противопостави. Зад тях, обкръжилите плътно, стои тъмнината и земните сили, а зад духа, дерзаещ в борбата, само светлината и владиката. Но с тях ще победиш. Тъй като виждам победата. 507. На самотата нищо и никой няма да измени. Самотата трябва да се разбере. Човек се ражда на света сам и си отива от света сам. Всички най-значителни моменти от драмата на човешкия живот човек преживява в самота. Отче, отче, защо си ме оставил? Казал Спасителят, изоставен даже от учениците, когато е настанал часът. В древните мистерии изпитваният посветен е бил оставен сам и в дълбока самота е изпивал чашата на безизходната горчивина до край. И само на сутринта, когато светлината е трябвало да озари победителя, се е нарушавала тази страшна самота. Може да живееш под един покрив с хора и даже в една стая, но всяко усещане, всяко преживяване, както и целият път на живота у всеки човек протича независимо от преживяванията даже на близките хора. Разбира се, много се преживява заедно, но самият процес на преживяването протича индивидуално, вътре в микрокосмоса, по своята обособена, изолирана, самотна линия на живот. И даже ако ви боли зъб, то той боли вас, а не вашия приятел. И вие лично и индивидуално преминавате през всички съпътстващи го усещания. И така е във всичко. През съзнателната самота трябва да се премине. Тъй като великият мълчащ, пребиваващ вътре, пребивава във велика самота и във велико мълчание. Мълчаливият свидетел, съществуващ в безмълвие, е самотен. Всичко, което е наоколо, не е наше. Ще си заминат от живота и хората, и вещите, и условията. Очи в очи, лишен от всичко, във велика самота духът остава със своя владика, безмълвен, пребиваващ вътре и сливайки се с него преминава стъпалото на безмълвна самота на духа. Така както степента на земно бездомие трябва да бъде премината, така се преминава и това най-голямо изпитание, тъй като през самотата трябва да се премине. И само преминавайки през нея съзнанието може да се приобщи към съзнанието на милиардите форми, разляти в космоса, ставайки част от тях и да усети себе си като неотделимо звено от всичко живеещо, сливайки се с тях и ставайки част от тях и част от света, не загубвайки центъра на своето съзнание, преминало степента на самотата. Космичното съзнание се достига през степента на самотата. И двата полюса на единната вещ се сливат в съзнанието в едно неразделно цяло. Стоящият над във велико безмълвие и самота се приобщава и въвежда във всичко, което съществува вън. Частта става цяло, а цялото – част, сливайки се в едно, съществуващо от векове.
Затова във вътрешното светилище на духа, където е утвърдил своя престол владиката, не се допуска никой никога, тъй като там се извършва великото таинство на живота. Когато пътят е завършен, завършващият дух вижда над последните врати последното начертание. И това начертание е изразено само с една дума – тайна. 508. Владико, хляба мой насъщен дай ми днес. Сине мой, насищам глада на твоя дух сега с хляба на живота, даван днес. Когато съзнанието е обърнато към мен и земните звуци не го заглушават, звучи песента на духа и нейният глас се възприема от съзнанието. И трябва да се притежава огромна сила на духа, за да не се позволи на гласа на земята, на гръмките звуци, шума и суетата на този свят да победят. Самотата помага. Тъй като моментите на самота, когато духът остава сам със себе си, подхранват съзнанието с висши енергии. Трябва да се учите да преминавате в самота пътя и трябва да се учите в моменти на самота да черпите сили и да възстановявате равновесието на духа. Тъй като тишината на мълчанието е тишина на великото равновесие. Потапяйки се в глъбините на духа трябва да се намери там спасение от външната тъмнина, където има и шум, и суета, и плач, и скърцане с зъби. От глъбините на мълчанието звучи беззвучният глас. Не вън, а вътре намира търсещият неописуемото огнено съкровище. Отричането е в духа. На всичко, което е наоколо, може да се каже, не ми трябва нищо, тъй като няма нищо мое. Дойдох сам, ще замина сам и няма да взема нищо със себе си от това, което притежавам и никой няма да ме последва. Всичко, което е от земята, на земята и ще си остане. Аз съм от духа и явленията на плътния свят са само поток, течащ покрай мен. Така започва да мисли духът, отхвърляйки своите вериги и своите обвивки. Въобразявайки себе си като притежател на въображаема собственост, човек не само привързва себе си към дадена вещ или вещи, но привързва и своето съзнание към менталния образ на вещите и, отхвърляйки тялото и не разкъсвайки тази връзка, продължава да притежава това, което остава да съществува като реалност единствено само в неговото съзнание. По същия начин и там, в тънкия свят, може да обкръжиш себе си с призраци, неизживени на земята и в тяхното обкръжение да продължаваш да влачиш своето призрачно съществуване, така здраво утвърдено и обосновано на земята. Тъй като което сте свързали на земята, ще бъде свързано и на небето, т.е. в невидимия свят. Затова е огромна опасността от съблазента на собствеността. Везните на безпределността са необходими за освобождаване на съзнанието от властта на тези призраци върху него. Човекът раздал преди смъртта си цялото свое имущество постъпва мъдро, тъй като с освободено съзнание напуска света. Но даже и това освобождение не е така просто, както изглежда. Ако човек цял живот е преживял в един дом и в една стая, менталният образ на това обкръжение е изкристализирал толкова здраво и то в своята тънка форма, че след смъртта съзнанието още дълго ще продължава да пребивава между привичните и познати четири стени. Нужни са пътешествия, нужно е откъсване от привичната обстановка. Само много високите съзнания с силата на духа могат да разрушат тази власт на привичното обкръжение. От тук и заветът, не се привързвай към нищо и нищо не смятай за свое. В този земен свят ние сме само гости от друг свят. И нищо не ни принадлежи. И с нищо не ни е жал да се разделим и да изгубим нищо не ни е жал. 509. 17 октомври. За близостта на близкия. Ако е оказано, че владиката е по-близко от близкото, то това е така. За зеленчуци трябва да се отиде на пазара, за захар, в магазина. Но за това, което е по-близко от всичко, не трябва никъде да се ходи, тъй като владиката е по-близко от сърцето. За да се усети сърцето, което винаги бие, трябва да се съсредоточите върху него. За да усетите владиката вътре трябва да се обърне съзнанието към него. Пълнотата на обращението е трудна. Но може да се дойде толкова близо, че сияйният облик да закрие цялото поле на видимост, когато в съзнанието не остава място вече за нищо друго и само вибрациите на неговата аура пронизват микрокосмоса, изпълвайки го със светлина. Възможно е чувството на близост да се направи постоянно усещане, както усещането на сърцето, което е в нас винаги. И при това е важно не толкова само усещането, колкото осъзнаването на неотделимостта на вечното присъствие. Осъзнаването на постоянството на близостта може да се задълбочава и разширява непрестанно. И положеният труд ще даде явни и плодоносни следствия.
Възможно е реалността на невидимия лик да се доведе до такава степен, че на всичко, което се намира или застане пред очите, да се гледа сякаш през образа на владиката, оставяйки върху всичко отлаганията на мрежата от светлина. Стъклата на очилата не само не пречат да се вижда, а напротив, подобряват зрението. Така и обликът на владиката в третото око ще позволи да се видят нещата от обкръжаващия свят в техните истински взаимоотношения и пропорции. Това е един вид чудна леща, прилагана от духовното зрение, за да се види действителността вместо очевидността. Тази чудна леща може да направи слепите зрящи. Да се взираш и да гледаш още не значи да виждаш. Хората взиращи се и гледащи са наречени слепи. Владиката ги е нарекал. Виждат и чуват малцина, имащи очи и уши, центровете на които са отворени. Осъзнаването на постоянната близост на владиката пробужда и активира центровете. При пробуждането на центровете лъчът действа както слънчевият лъч на растенията. И ликът, утвърден в третото око, започва да върти центровете, предизвиквайки явни огньове в тях. Ученикът утвърдил близостта на сияйния лик на владиката поставя себе си под могъщо постоянно въздействие. Колкото по-ярък и реален е обликът, толкова по-силно е въздействието. Но в минутите на особено съсредоточване и общуване въздействието става неотречимо явно. Творим заедно с моята сила в съзнанието, утвърдило моя лик. Процесът е реален само за позналите пътя, но е достъпен само за дерзаещото съзнание. Между мен и устремилия се към мен няма и не може да има никакви прегради, с изключение на тези, които е издигнал той сам в своето съзнание. Трябва да се разбере тази чудесна възможност за приближаване към владиката, когато пътят е отворен, ако човек не го е преградил сам. Колко усилия трябва да се приложат, за да се получи университетска диплома? Колко труд и с краката, и с мозъка? Колко труд се изисква, за да се здобиеш с положение в живота? Даже и дом да се изгради не може без усилия. Но за моята близост трябва само да се отвори сърцето. И не само да се отвори, но и да се държи отворено. Отвореното за моя лъч сърце е сърце намерило пътя. Ако сърцето се отваря само на празници или според настроенията, токът се прекъсва и лампите започват да мигат. Мигащите лампи са уморителни за нервите, износват основния метал и лесно прегарят. Затова е заповядано постоянство. Сърцето може да се затвори за мирските гласове, но не и затворящия лъч светлина. Много нещастия са причинявали аритмичните люшкания, блуждания и отклонения. Но пътят на победителя е прав. Именно с мен неотлъчно трябва да се премине през него. В опиянението на земните радости или помрачението на мъката е лесно да се забрави за владиката, но за това и сърцето бие винаги, за да напомня за най-нужното. За това и то може, и единствено само то, сърцето, да бъде място за пребиваване на владиката, сътворил в него своята обител. Нека да утвърдим сърцето като страж на висшия свят и свързващо звено между невидимото и видимото. Моята близост, неотменима от нищо, трябва да се постави преди всичко и преди всички и всякого. На този, в чието съзнание съм на първо място, отварям вратите на постоянното познание. И ако вие ми принесете даровете на своя устрем, то това не са дарове, а кошници, които ще напълня щедро с плодове от моята градина и ще ви ги върна. Не вземам, но давам, без да броя. И принесли я без да брои получава безкрайно. Осъзнаването на близостта е плодоносно. 510. През нощта по време на сън. Напред има радост и светлина. Назад е тъмно, напред е светло. Устоялите ще получат награда и ще поженат обилно. Над страната ще остане само моята светлина. Ще събера явно единното стадо. Свидетелствам заплашително за часа на моето пришествие. Привет на сина. Ще тръгнеш действително зван и желан, и нужен до крайност. На сина и привет, и загриженост. Идва тайно явна пълна смяна. Вярвай ми. И при вас събират смета. Да се действа рано. Ще кажа, когато е възможно. Трябва да се очистят условията. Задачата по строителството преминава на духовен план. Материалният е достатъчно укрепен. Ти трябва да чакаш всеки час променливите събития. Записах в полусън. 3 часа през нощта. 511. Сине мой, знаеш ли ти, че предопределените срещи, предопределените хора, предопределените места и предопределените дела не могат да се избегнат? Трябва само да се знае, че е предопределено. Владиката знае, вижда и предвижда най-добрите комбинации.
Докато кармата беше лична, трудно беше да се измени нейното течение, но когато тя се слива с общонародната, предвидимата и настанат сроковете, всичко се изменя като смахване на вълшебна пръчка. Предсказаният черток ще се сгъдне и вие сте в него. По-лесно е да се насочи лодката по течението на могъщия поток на народната карма, отколкото да се направлява единично тя срещу противните течения. Съзнанието на моите е съзряло отдавна, но общото само дозрява. От тук усещането на необичайна трудност и тежест. В необходимото време космическите лъчи, нашите лъчи и пространствените токове се сливат за преобразяване от тях на масовото съзнание и промяната става неизбежна. И само тогава скритото тайно става видимо явно. Преломът е настъпил, напрежението на слятите лъчи и енергии е дадено. Следствията са неотвратими. За тях и говоря. Лъчите оформят същността на изразяване на съзнанието. Няма сили, можещи да противодействат на течението на космическия магнит. Движението на културите по земната кора, разцвета и падението на народите се е обославило от тях. И не са децата на Земята, които трябва да се борят с мощта на гигантските космически енергии. Присъединяваме кармата на народите към тях и направляваме нашите лъчи в съзвучие с начертанията на космическата воля. Стоим на велика стража, сплитайки нишките на събитията и въвеждайки предопределените духове в предназначените сфери на дейност. Могъщите сили ще доведат до необходимата точка на началото. Невидими сили и помощници са на служба у предопределените духове. Изпълнението на мисията се извършва в съзвучие с невидимия свят. Хората усещат иерархичния печат и говорят за посланичеството на избраника. Ако на джиновете са позволили да строят, нима ще се забави ръката за помощ в определените срокове? Затова да се увърдим върху иерархията в осъзнаване на нейната мощ. Всичко се извършва в положеното време. Но когато силите на светлината утвърждават своята мощ във висшата повеля, тогава е възможно само изпълнение, а не противодействие. Земята ще се разтресе и враговете ще се превърнат в прах, но осъществяването на заповяданото няма да се забави, когато е произнесена думата за изпълнение. И наистина така и нека да бъде. Трябва да се подготви съзнанието за часа на изпълнението. Тъй като възлите на мрежата на светлината ще бъдат в особено напрежение. Възможностите да се прояви служене ще нараснат хилядократно и глухата стена на противостоящите условия ще изчезне. За сроковете на началото на явно и открито служене ще кажа отдавно, тъй като съм ви подготвил за немалки дела. Енергиите за дейността ще потекат по каналите, указани от мен, за да дадат висша степен на продуктивност. Всеки ще бъде незаменим на своето място. За мисията на сина има специален указ. Волята се предава на мен и ще действаме слято. Ще запазиш своите любими около теб. Ще помогнат много, освободени от обичайните притегляния. Ще дам сила за осъзнаване величието на задачите. Ще насочиш моята сила. Ще получиш чудесна сила за осъществяване на моите укази. Ще направя живота като приказка. Ще преминеш през живота като стълб от пламък, изпълнявайки моята воля. С осъзнаването на моята воля ще станеш подобен на гигант и с моята воля ще твориш моите дела. Свои дела няма да има. Всичко ще бъде мое. Мои делата, мои грижите, мои радостта и скръпта. Ще живееш с владиката, тъй като аз ще утвърждавам в теб явленията на новия свят. Ще ти дам знаците на властта. Ще получиш камъка. И пръстен ще дам. Ще бъдеш верен син на майката, безпрекословен изпълнител и верен помощник. Ще получиш наследството чрез нея. Помни, всичко е чрез нея. Подготвям те за това, за да го посрещнеш с отворени очи. Осъзнай казаното и се готви. Аз казах. 512. 18 октомври. Първата мисъл е за владиката, втората – за хората и третата – за себе си. И според това как нарастват първата и втората, третата се смалява и се свежда до нула. Изживяването на астралния проводник и борбата с личността и егото се провежда планомерно и систематично. На нивото на космичното съзнание личността в човека изчезва и астралът, древният змей, обвил микрокосмоса с своите задушаващи пръстени, умира. Същността на двете начала, толкова тясно свързани помежду си, се изразява с думата аз в обичайното и разбиране. С понятието аз именно човек свързва всичко, отнасящо се до неговата личност. И всеки път, когато човек казва аз, той утвърждава в себе си личността. Затова на известни стъпала от ученичеството думата аз се извежда от употреба.
Тя се заменя с думата те и накрая ние. Когато се произнася думата аз не само става утвърждаване на личното начало, но и самата мисъл, устремявайки се от центъра към себе си, към своето аз затваря сферата на микрокомоса в малък кръг. Повтарящите аз хора до толкова са стеснили своя свят, че всичко останало е изключено от него, и хората, и техните интереси. Господства само аз, отравяйки цялата система с отровата на разложението. Човек не може да диша своя собствен издишан от него въздух, ще стане отравяне. Така и с повтарящото аз съзнание. Ние познаваме повтарящи аз хора, у които аз не слиза от езика и ние поставяме върху тях клеймото себелюбци. Затова изземването от употреба на думата аз, символ на личността и астрала, само лишава тези две начала от твърда опора, все едно че главата се отделя от чудовището, тъй като наистина егоизмът в човека се е превърнал в чудовище, раздуло се до пределите на изключване на всичко останало. Когато първата съзнателна крачка е направена, може да се направи и втората, старайки се да се изключат от съзнанието личните мисли, т.е. мислите, насочени навътре към себе си. Успехът в това направление разрушава психическия саван, с който човек е обвил себе си и който го е отделил от света, неотделима част от който той представлява. Когато е разрушена оградата на егоизма, индивидуалността се освобождава вече от изолиращите слоеве и искра монадата може да осъзнава себе си като капка от безкрайния океан. Под думата ние може да се разбира своята индивидуалност и владиката или владиците, или цялата иерархия, или всички хора, или всички съзнания и всичко живо. Така малкият кръг на личното аз се разширява до пределите на безпределността и става голямо, безсмъртно аз, явление с център на всякъде и окръжност никъде, т.е. неограничен божествен дух огън. Чрез осъзнаване на владиката в себе си идваме до разбиране на думата ние и в нея се сливаме с плоскостта на космичното съзнание. 513. Огледай се внимателно, за да разбереш причините и следствията на явленията. Причината и следствието са едно неразделно цяло, протегнато във времето, единият аспект на което се нарича причина, а другият – следствие. Различните и противоположни полюси на единната вещ се разединяват. От тук се получава и недомислие и неразбиране. Съидбата на зърното, покълването, растежа и раждането на ново зърно дава пример за завършен цикъл на явлението. Така завършва и цикълът на причинността. С новото зърно вече може да се разпореждаш по усмотрение, когато цикълът е завършен. Но кълновете растат според природата на семето. Затова измамата поражда измама, силата, сила, мъжеството, мъжество и така нататък според своя род. Качеството и жизнеспособността на явлението и обкръжаващите условия влияят мощно. Обикновеното съзнание вижда само единия полюс или едната фаза на това цяло, а ясновидецът – всичко. Предсказването на бъдещето или на съдбата се основава на способността да се вижда явлението в цялост по линия на четвъртото измерение, т.е. във времето. Хората виждат само края или само началото, или само разрез, с други думи една точка или една фаза. И виждайки опашката, т.е. следствието, често не разбират същността на ставащото. Недействителността виждат, а опашките на това, което става и съдят по тях. И съждението винаги се получава едностранчиво и ограничено, тъй като има работа с това, което вече е минало и завършено. По-добре да се види зараждането на събитието, т.е. причината, отколкото неговия край. И по-добре да се види пространствено протегнатото във времето явление, отколкото само единия полюс на причинността. Но най-лошо от всичко е да се доволства с опашката. И кой знае кога сърцето ще подскаже радостната вест, не усеща ли то, че някъде се е зародило нещо много значително и светло. Затова може да се вижда само с сърцето, тъй като окото вижда само на дължината на своята вълна. Така също ограничено чува и ухото. Сърдечното зрение и останалите чувства, донасящи чувство знание, не са от мозъка. Даже не виждайки явлението в цялост, с сърцето може да се усети неговата същност. От светлината ли е то или от тъмнината, или от други аспекти. Да гледаш внимателно значи да гледаш с сърцето, определяйки каква реакция дава неговият апарат на анализираното явление. Това особено ярко може да се прояви при съприкосновение с хората. Опитайте се да обръщате внимание не на произнасяните думи, а на същността, скрита зад тях, внимателно следайки за реакцията на сърцето. Резултатите ще бъдат много интересни и неочаквани. И зад външната форма на думите ще бъде почувствано тяхното,
често противоположно и не съответстващо на формата съдържание. Така съзнанието ще се научи чрез сърцето да прониква в същността на нещата, скрита под външните покривки. Така се определя и същността на предмета и неговата аура, аурата на човека, на мястото, на дома и така нататък. Ще се учим да виждаме зад покривките, тъй като всяко явление, протегнато във времето, съществува в своята цялост на висшата плоскост на живота. 514. 19 октомври. Ликът на владиката е ключ от общуването с този, който е скрит зад външната форма на своята проява. Това е вратата за входа в микрокосмоса на великото сърце. Него също така можем да наречем макрокосмос, тъй като той е слят с него в едно. Кръгът на съзнанието, обхващен от тази индивидуалност, е толкова огромен, че съзнанието на ученика, макар и да може да черпи от него, все пак не е в състояние да го обхване или да си го представи в дълбочина. Но в този кръг може да влезеш, да се слееш с него и разширявайки своето съзнание да черпиш от него безкрайно. Няма предел на получаването, тъй като предел може да настъпи само тогава, когато съзнанието на ученика би достигнало височината на съзнанието на учителя, а това е невъзможно, тъй като милиони години еволюция, цял кръг отделят неговото съзнание от съзнанието на владиката. И ако ученикът напредва в своето развитие, то напредва и учителят, с бързина много пъти превишаваща крачката на тези, които го следват. По такъв начин неизчерпаемостта на насищащото съзнание на владиката представлява непременно условие за общуване. Може да се вземат без край и предел даровете на великото сърце. А това сърце е като слънцето, винаги е нависоко и винаги е готово да озари със своята светлина обърнатото към него съзнание. Но трябва да се обърнеш и да обърнеш своето съзнание към светлината на великата индивидуалност, най-велика в аурата на нашата планета, а може би и по-нагоре. Тъй като не с тази на Земята, а с светлината на далечните светове се съизмерва неописуемото сияние. И това слънчево величие, изпълвайки нашето съзнание, става толкова близко и достъпно, и неотделимо, до толкова навлиза в съзнанието, че нито един, даже и най-близкият човек, не може да застане по-близко. Близостта на хората е външна, близостта на владиката е сливане на същността на човека, която е вътре, с същността на великото сърце. Какъв огромен опит за милиони години непрекъснато съзнателно съществуване е натрупан, какво знание? Състоянието на центровете, отворени мощно, прави достъпни всички планове. Каква дълбочина на знанието и какви възможности за ново познаване са скрити зад външната форма на сияещия лик на владиката? Да, да, и вижда, и чува, и знае. Какво да премълча от владиката, какво да скрие от орловото око? Кое зло може да преуспее в злонамеренията си срещу светлоносния щит, който охранява ученика? Кой е постигнал границите на неговото могъщество? Кой знае силата на лъчите? Кой ги е изчерпал? Владиката носи в себе си неизчерпаемостта на всички качества на духа. Затова за утвърждаване на своите качества може да се взима от него. Нека мярка за достижение на набелязаните качества да станат качествата на духа на великото сърце. Чрез лика вибрациите на лъча на учителя се вливат в микрокосмоса на ученика и в лъчите става обединяване на микрокосмоса на ученика с макрокосмоса на учителя и чрез него става сливането с макрокосмоса на Вселената. Неизчерпаемостта на лъча се проявява в ежедневието и дава възможност на устремения дух да попълва своето знание по линия на магнитното притегляне на устремените енергии на своето съзнание. И колкото и да е дълбока и широка тази устременост, каквито и области на знанието тя да обхваща, лъчът е готов да отговаря винаги. Тъй като съзнанието на владиката е синтез не само на цялото знание, достигнато на Земята от човечеството, но и на нещо неизмеримо по-голямо. Затова всеки дошъл получава. И ако се приближат и се устремят милиард съзнания, няма да има нито едно, което да остане ненаситено именно по съзвучие, т.е. устремилото се съзнание получава именно това, за което жадува сърцето, тъй като получаването върви според сърцето. Но не се отказва на никого. Трябва да се помисли колко ли богато ще е великото сърце с дарове на духа, ако не 5000, а милиард могат да бъдат наситени и всеки може да получи според своето желание. Можеш да си представиш цялата мощ на тази светлоносна батерия. Нужно е да си представиш цялото разнообразие от човешки съзнания и всички различия на техните стремежи. Формулите, приближаващи към висшата индивидуалност, са дадени на човечеството.
Врати ги към съкровищницата са оказани, пътят е отворен, но хората минават наблизо и в гонитбата за призраци изпускат най-главното. Изпълнили съзнанието си с преходни фантоми и вкопчени в тях не само живеят в това обкръжение на Земята, но отнасят със себе си тези форми и в тънкия свят, замърсявайки и висшите плоскости на съществуване. Тънкият свят е замърсен до предел с призрачните човешки постройки. Владиката призовава към разбиране на действителността. Владиката е готов да дава знание безкрайно. Но наоколо е пусто и няма приемници на знание. Вие, не многото можещи да възприемате, колко сте малко в сравнение с цялата маса на човечеството. И колко ви е трудно в клещите на ослепените съзнания. Но идва време, когато общо човешкото съзнание ще започне да се събужда. И вие, имащите очи и уши, вие ще давате от това знание, което ви дава щедро владиката. Знанието, получено за себе си, незабавно се изчерпва. Но знанието, почерпано за другите, ще се насища без ограничение. Главното е да се осъзнае, че изворът на даваната мъдрост няма да пресъхне никога, докато получаващото съзнание е обърнато към владиката. Няма да се отвърна и няма да престана. Така подножието на увереността се превръща в скала на вярата, в сияещ адамант на знанието за неизменността. Искам да наситя съзнание за неизменността на закона. Искам да направя вярата нерушима и изразяваща неизменността и неоспоримостта на космическите закони. Защото ако всичко премине, и Луната, и Земята, и Слънцето, то законът няма да премине. Утвърждавам в несломимост на вярата и знанието. Утвърждавам в вярознанието. 515. Знаещият и въпреки това допуснал грешка няма оправдание. За какво е тогава знанието? Разбира се, хората и особено близките могат да обременят неизмеримо. Но именно върху тях протича и закалката, тъй като изпитват непрестанно. И все пак сривовете са недопустими. Закалилият се в дреболиите ще устои срещу голямото. Не трябва да се огорчавате от безбройните изпитания. Пътят е спешен и времето не чака. По-добре е да се завърши закалката, изтърпявайки всичко, отколкото да се посрещне бъдещето неподготвен. Да се отнесем съзнателно към условията, указващи кое звено от ризницата трябва още да се укрепи. Идва време и то е близко, когато всяка крачка ще стане особено отговорна и грешките тогава могат да се окажат съдбоносни по своите следствия. Затова е и спешността на изпитанията. Да се радваме, че те ще ни избавят от възможността за грешки. Избухванията на астрала принадлежат към недопустимите грешки. Самооправдаването няма да помогне. Колкото и предизвикващи да са обстоятелствата, астралът трябва да бъде подчинен. Иначе няма да се утвърди безстрастието и качеството ще се окаже теоретично. Антипод на великото равновесие се явява също толкова силното безпокойство и неравновесие. Утвърждавайки положителния полюс на явлението няма да забравяме и неговата антитеза, винаги готова да се стовари върху отстъпника. Пълзящият няма къде да пада. Но полетелият високо може да се разбие, ако отпусне крилото си в полета. Силата на победоносеца е в копието, надвесено незаспиващо над дракона. Значи великата стража не се прекъсва нито за миг. Стига само да я отслабиш или да я свалиш и ударът следва незабавно. Никога, с нито един човек, даже с най-приближение зоркостта и бдителността не напуска съзнанието. Нека това дозорно състояние да бъде форма на изразяване на бодърстващото съзнание. Нито близките, нито далечните не влияят на неизбежността от на великата стража. Състоянието на напрегната зоркост ще съпътства навсякъде и винаги. То ще придаде напрежение на пламъка, ще предпази от неочаваности и ще помогне да се избегнат грешките. А главното, астралът ще бъде държан обуздан. И уздата на чувствата е необходима като най-нужна и неизбежна степен на възхода. Властта над чувствата се проявява не само в умението да се сдържат те, но и в тяхното управление и способност да се предизвикват усещания по заповед на волята, когато самото съзнание вече представлява лаборатория на усещанията, независимо от външните условия или въпреки тях. Но за да стане това сребърната юзда на духа трябва здраво да се надене на всички чувства. Утвърдената власт се достига в изпитанията, които ще продължават до тогава, докато изисканото качество не изкристализира здраво. Няма да забравим също, че животът е най-добрият учител, който проявява активността си веднага, щом се е оформило желанието за придобиване и необходимостта от утвърждаване на едно или друго качество или свойство.
Движението на съзнанието в определено направление веднага предизвиква съпротива и противодействие на средата, свързана именно с избраното направление. Съпротивлението е право пропорционално на силата на устрема. Утвърждаването на нужните качества дава сила на елементите, които са им противоположни. От тук неизбежността на борбата и победата. Потенциалът на устрема трябва да победи силата на противодействието, докато не създаде желания плод и не набере енергия и жизнеспособност от своя противодействащ полюс, получаващ сила. 516. 20 октомври. Разбира се, атмосферните и всички останали условия влияят, но духът е над всички и огненият свят е по-високо от всичко. Затова може да се достигне такова състояние на съзнанието, когато вече нищо не препятства общуването, макар и да влияе върху него в една или друга степен. Трябва да се учите на мислено творчество. В това творчество главно място заема мисълта, т.е. мисленият образ или сътворяваните мислени образи. Ако при общуването яснотата на лика на учителя ни поставя в непосредствено съприкосновение с него, то може да се разбере какво огромно значение има яснотата и реалността на създавания образ. За да се състои общуването трябва да се създаде съответстваща ярка мислена обстановка до изключване на всичко, което не се отнася към общуването. От силата, стабилността и трайността на тези мислени образования зависи и успешността на възприятието. Затова е необходимо създадените психически продукти да бъдат по-силни и по-ярки от обкръжаващите предмети и да ги засенчват със своята сила, преодолявайки със своето въздействие тяхното притегляне. Възможно е да се постигне такава степен на напрежение на създадените образи, че вече да не се вижда обстановката на непосредственото обкръжение. В тънкия свят, където всичко се движи от мисълта и всичко се обославя от нея, умението да се твори мислено има огромно значение, тъй като там все началната енергия и мисълта представляват реални фактори в живота, създаващи условията за съществуване на духа също толкова определено, както тук на Земята ги създават материалните условия и обкръжението. Но тук за да се срути или построи дом, или да се създаде вещ, трябва да се потрудиш с ръце. Там ръка не се изисква, а е нужна мисъл. Разбира се, мисъл е нужна и тук, но на Земята тя не може да въздейства на материята непосредствено, макар да стои зад всяко движение на ръката, явявайки се и тук основно, макар и невидимо условие за всяка работа и творчество. Но сега се говори именно за умението да се мисли ярко и отчетливо, тъй като яркостта и отчетливостта на мисълта стои в основата на всяко действие и особено на психическото. Характерна особеност на мисления образ представлява това обстоятелство, че бидейки създаден и завършен той получава независимо от своя създател съществуване, развивайки енергията по заложеното в него направление и въздействайки при това по своята същност както върху обкръжаващата сфера, така и върху своя творец. Менталният терафим не е нищо друго, освен мислен образ, съзнателно създаден с цел достигане на съвършено точно набелязани следствия именно с помощта на енергията, вложена в него. Втора особеност на мисления образ или на живата мислена същност, или по-просто казано, на мисълта представлява това, че тя се стреми към материалния план, притежавайки тенденция да притегля към себе си и да сгъстява около себе си вече материални елементи, за да се въплати в плътния свят. Този стремеж на мисълта да се въплати в земната материя малко се отчита. Но мисълта незабавно се въплащава в земни форми, щом като комбинацията от външните условия позволи. Мисълта не само се въплащава, когато външните условия допускат такова осъществяване, но тя магнитно създава и комбинира съчетанията от тези условия. Ако мисълта е достатъчно силна, ярка и оформена, то подобно на водата, дълбаеща камъка, тя в края на краищата все пак ще комбинира съответните външни условия. Колкото по-силна е мисълта, колкото тя е по-определена, толкова по-могъщо е нейното действие. За мисълта не е нужно време. В случай на въздействие върху хората тя действа мълниеносно и на огромни разстояния. По-трудно е с предметите, но и тяхната материя се намира под силно влияние на мисълта, пропивайки се с нея изцяло и носейки нейния отпечатък. Мисълта на човека е до толкова силна, че тя или разрушава тъканта на носената от него дреха, или обратно, сякаш я опазва от разрушаване, тъй като върху атомите и молекулите на тъканта се осъществява въздействието на магнитната същност на мислената енергия. Но това става несъзнателно.
Когато в мисълта се залага воля за разрушаване или съзидаване и се насочва съзнателно, то нейните следствия са неотвратими. Ако хората разбираха, че те създават и разрушават със своите мисли. Човек ходи, яде, спи, работи, разговаря, а зад него, в него стои мисълта, образът, сътворен от него, било то един, два или много и всеки твори за него, привличайки към своя носител енергиите на разрушаване или съзидаване, проклятие или благословия, независимо от това мисли ли създателят на тези мощни и непрекъснато действащи нуклеоси от енергия за това, което той е сътворил. Кармата е енергия на кристализиралите мисли на човека, някога и някъде създадени от него. Архатът като съзнателен творец на живота познава творческата мощ на мисълта. У него няма необмислени действия и особено мислене. Своето оръжие, мисълта той източва и обостря до предела, кристализирайки я до състояние на напрегната жизненост и приемайки върху себе си цялата отговорност за своите действия. Можете да се учите да действате с мисъл. Срещайки човешкото противодействие трябва да се мълчи, създавайки само мисъл с голям потенциал. Не трябва да се говори. Времето на думите е свършило за познаващия. Трябва само да се мисли, мощно, ярко, отчетливо и за благо. И жалките човешки напъни на мисленето ще се разсипят в прах, както и техните слаби мислени образи, пред силния съзнателен мислен образ на този, който познава своето оръжие. Ние не нарушаваме свободната воля на човека, но охраняваме от човешка намеса нашата твърдина и своите близки. Затова даваме право на нашите хора да се защитават. Формулата пази се, невежа притежава сила. Необходими са много сили и несломимо решение, за да се устои срещу човешките вихри и мисли, злобни и разлагащи. Да се устои трябва и в помощ се дава цялата сила на съзнателната мисъл. Именно трябва да станеш воин, иначе няма да издържиш. 517. Мярката за позволеност на всичко не е за всички. Слабото съзнание може да направи от това нещо завличащо в бездната. Тактиката на адверса допуска проява на отрицателния полюс само за да укрепне положителния и да нарасне по сила за подавяне на нежелателното явление. Волята допуска понякога простъпки, несъответстващи на степента на съзнание, за да разбере тяхната природа за пълно изживяване. Какво е по-добре, да се яде обикновена храна, без да се мисли за нея или да се пости строго, пребивавайки през цялото време в непрекъснати мисли за вкусни и обилни ястия? Усилвайки менталния аспект на въжделението за храна, човек принася на себе си по-голяма беда, отколкото в първия случай на обичайно хранене. По-добре е да се удовлетвори желанието, отколкото да се предаваш на мисли, които го лелеят. По-лесно е да се отхвърли това, което е изпитано, ако е разбрана природата на явлението. Преминавайки през своите слабости, възхождащото съзнание застава сякаш над тях и ги овладява. Ядат всички, и подвижникът, и еснафът, но единият е победил въжделението за храна, а другият е роб. Така е във всичко. Позволено е всичко само тогава, когато съзнанието не изпада под властта на позволеното, в противен случай принципът е недопустим. При нас няма забрани, но само за възхождащото съзнание. Много вредно е да се живее под властта на неудовлетвореното желание, подхранвайки го със своите мисли и попадайки под тяхното влияние. Получава се безкрайно колело без изход. Забрани нямаме, позволено е всичко, позволено на господаря, но не на роба. 518. 21 октомври. Да, ти си прав, нищо не трябва да влияе на достигнатата степен на общуване. Да се задържи тя е много трудно. Често така нареченото разкаяние пречи. Такава дума няма в нашия речник. Осъзнаването на своята грешка е едно, но тързанието за допуснатите грешки е нещо безцелно и пречещо. Осъзнаването е действено, тъй като то означава невъзможност за повтаряне на грешката в бъдеще. Тързанията отслабват нишката на връзка, обременявайки я безплодно. Тързанията са безплодни. Ако ученикът е допуснат, той трябва да знае, че сърцето на учителя е отворено за него винаги. Грешките съществуват за да се учиш от тях и да се освобождаваш от тях. Затова нека да се учим от всяка, отчитайки своите слабости и пропуски. Трябва да се постави печатът на разбиране върху всяка. Нито мислите, нито грешките, нито нецелесъобразните простъпки могат да излъжат лъча на анализиращото съзнание. Недостойната мисъл, осветена от лъча на съзнанието, изгаря. Към самия себе си трябва да бъдеш безпощадно суров. Много неща могат да бъдат просто несъвместими с достоинството на духа.
Особено дребните чувства и суетата. Да вземем, например, суетливата угодливост. Какво може да бъде по-унизително? Или раздразнението? В светлината на безпределността дребните земни чувства изгарят, освобождавайки духа и очиствайки неговото зърно от ненужните наслоявания. Везните на безпределността се прилагат не само към вещите, но и към всичко, което става в нас и извън нас. И щом като изпитваното явление бъде претеглено върху тях, то веднага заема принадлежащото му по право място в общата схема на нещата, без да закрива целия хоризонт. Хората живеят така, че това, което е пред очите в дадения момент и това, с което е заето тяхното съзнание, изключва всичко останало. Получава се нещо несъизмеримо. Представете си планетата, носеща се в безпределността в еоните на времената и великото шествие на духовете от една страна, и човека, горчиво плачещ над разбитата любима вещ. И разбитата вещ, и парчетата са запълнили цялото съзнание, изключвайки света и затваряйки духа в кръга на малката сфера. В такива малки затворени сфери, кокошарници, свинарници, вмирисани къщички, мазета и други условия, обкръжаващи съзнанието, се приютяват хората, даже без да забелязват своя плен, който е станал за тях привичен и обичаен. Страшни са не самите условия, а затвореността на съзнанието, тъй като дори и в тъмница духом можеш да бъдеш свободен. Кокошарниците, свинарниците, мазетата и златните и всякакви други клетки и места за затваряне на съзнанието в малка сфера трябва да се разрушат. Сами строите своите тъмници и сами се задушавате в тях. Вие, доброволни затворници, сами затворили себе си, до кога ще лелеете, глезите и пазите своята слепота, лишаваща ви от достоинството на духа и превръщаща човека в картица? И на него му остава само да пълзи в подземните тъмни дупки. Дава се безпределността като котва за спасение от тъмнината на неръкотворните и ръкотворни подземия. Има спасение за всеки, който ме следва. Но се устремете, но духом се изправете от земята. Тогава ще издигнете заедно с себе си и земята, потъпкана, поругана и унижена. Търсят панацея от всички злини на живота, а тя е в съзнанието, в свободата от властта на поробената земя. Свободата е в съзнанието. Затова и устремявам съзнанията от малките и ограничени сфери в сферите на безпределността. Своя дял ще отмерите сами с своя устрем. Но се устремете. Трябва да се събуди съзнанието и толкова искам да се разпали огъня на съзнанието, тъй като дойдох да донеса огъня на земята. Да, текущото положение на нещата не може да бъде повече търпимо. Енергиите, изпращани на човечеството и новите възможности при спящо съзнание ще донесат огромни разрушения. Не трябва повече да се спи. Огнените енергии се блъскат в своите тъмници, ограничени от малките сфери, заплашвайки с взривове. Хората вече ходят като барутни бъчви, готови да избухнат от всяка дреболия. Злобният пламък не закъснява да проникне, нанасяйки вреда и на околните, и на неговия носител. Ако само можехте да видите за какво се изразходва огнената мощ и на къде се насочва. Но сроковете не чакат, сгъстявайки и без това нагнетената атмосфера. Ала ушите са запушени и очите, затворени. Като слепци живеят на земята и слепи отиват в тънкия свят, попадайки от една безизходност в друга. Ужасът е в това, че смятат противоестественото си сляпо тъмно съществуване за обичайно и нормално състояние на човека, без дори и да помислят за свобода на духа. И вече се подготвят тъмници за тези, които могат да я провъзгласят. Впрочем така е било винаги, тъй като всички провъзвестители са били разкъсвани. Но даже и ако това е така, все пак има не много избрани и към тях, не много той моята дума. Вие сте султа на Земята, поддържащи мрежата на планетната светлина, във вас и чрез вас има светлина и без нея, приемана и разпространявана от вас, Земята ще бъде обхваната от тъмнина. Затова към вас, все още човеци, е отправено не осъждане, а признание, поддръжка, грижа и моята помощ и любов. Вие, приемници на светлината на Владиката, осъзнайте своето значение. Вие носите спасение на света. Не аз, а вие, на Земята, сред самото човечество. И чрез вас, приелите ме, давам моята светлина на хората. Не за своята незначителност, а за своето величие помислете, вие, призованите и утвърдени от мен. 519. Енергиите на ученика, устремени към учителя, са подобни на мрежи хвърлени в морето за ценен улов. И донасят богат улов. Колкото повече са мрежите, колкото по-надълбоко са хвърлени, толкова е по-голям уловът.
Морето е дълбоко, богато на риба и неизчерпаемо. Колкото по-често се хвърлят мрежите, толкова по-голям е уловът. Съзнанието на учителя прилича на дълбоко море. Кой може да каже, че го е познал и изследвал до край? Много се съдържа в книгите и са дадени велики учения, но най-съкровеното не е дадено в тях. Най-съкровеното го няма в книгите. Много книги са написани с посвещаващи символи, но за символите трябва да се притежават ключове, а те се предават само устно. Затова има мъдрост, изразена с писани букви и мъдрост, изразявана само с думи. Тайната мъдрост все още никога не е била достояние на човешките книгохранилища. Много съкровени писания се пазят при нас и въпреки това висшето, неизразимо знание не може да бъде запечатено не само в буквата, но и в човешкото слово. И само мълчанието, великото мълчание може да го изрази. Затова най-великите посвещения се извършват в най-великото мълчание, когато гласът на безмълвието звучи беззвучно. Този, който говори за своите тайни знания, не ги притежава. Знаещият не говори. Здрав е огненият печат на устата на познания. При нарастването на разума на човечеството тайното става явно и съкровената мъдрост преминава в общо ползване и става достояние на всички. Но печатът на тайната остава върху всичко, което още е недостъпно за хората поради тяхната неподготвеност. Даже писаната мъдрост до определено време стои в нашите книгохранилища, неподлежаща на обнародване. Космическото знание, името на което е неизчерпаемост и могъщество, се дава на човечеството в съответствие с стъпалото, достигнато от него. И дори това частично, което се дава, среща тъпото упорито противодействие на невежите тълпи. Но има толкова книги и ние знаем толкова много, възкликва еснавското самомнение, както е възкликвало и преди 100, 200 и 1000 и 1000 години. А колко ново е открито от тогава и къде е краят на откритията в областта на познанието? И какво ще знае човечеството след 2-3 хиляди години? И все пак отношението на човешкото знание към космическото знание ще представлява отношение към безкрайността, Н. Където Н е величината на знанията, достигнати от хората, а сумата от космическите знания. Ето с тази мярка и ще подхождаме към областта на великото знание, част от което, достъпна чрез записките, се намира в нашите книгохранилища, а другата, недостъпна и тайна, скрита в съзнанията на владиците и намираща се в разпореждане на венеца на космическия разум на нашата слънчева система, представлява неизчерпаемия океан на космическото знание. 520. 22 октомври. Творческата мощ на лика на владиката може да се разбере единствено с сърцето. Така също и лъчът става реалност единствено в живота. Мнозина живеят без лъча и без владиката. Но и картиците също живеят без светлина. Духът се храни с светлина, както тялото, с обикновена храна. Секалата на светлината е огромна. Слънчевият лъч е седмичен и всяко негово деление има още 7 подразделения. Слънчевият лъч, който е видим, е една от най-грубите негови прояви. Лъчът на владиката се намира високо по секалата на светлината. Но даже и обикновената светлина храни тялото на човека и на всеки жив организъм. Без въздействието на светлината не остават даже камъните. Тъй като то се разпростира върху всичко съществуващо. Науката на бъдещето ще постави изучаването на лъчите на първо място, тъй като лъчите строят и съзидават всички видими форми на живот. Лъчи – строители на живот. Така ще ги наречем. По аналогия трябва да се допусне, че 12-стенната същност на лъча със своите 7 основни и 5 допълнителни цвята е свойствена не само на лъчите на Слънцето, но и на всяка звезда и всеки център на битието в явно или скрито, т.е. потенциално състояние. И ако сърцето е слънцето на организма, то следователно всяко сърце, а не само сърцето на иерарха притежава същите тези свойства в своя неизчерпаем потенциал. И еволюцията на искро, монадата може да се разглежда в аспекта на проявяване на само производни лъчи. Ширината на светлинната скала помага да се разбере това в цялата неограниченост. Може да се каже, че всичко излъчва от себе си светлина. Само че светлината, излъчвана от цветето, дървото, животното и човека се различава и по същество, и по степен. И мидата също излъчва и дори камъкът. Тъй като цялата материя се състои от микроскопични частици, светещи електрони, образуващи светещи атоми. Значи самата същност на веществото на материята е светлоносна в своята структура.
Всяка комбинация от атоми е светлоносна. Ако се отхвърлят обикновените ограничения на зрението, можете да си представите, че всичко съществуващо представлява светещи с различно напрежение и различни цветове образования, които или са неподвижни, или се движат в обкръжаващата среда. Светлинната вселена насища със своята светлина всичко, което съществува в нея. Светещите риби на големите дълбочини светят в тъмнината на океана. Но рибата си остава риба, където и да се намира, т.е. нейната светлоносимост, заложена в потенциал в нея, съществува във всяка, но степента на проява на този потенциал е твърде различна. И тъй, светлинен потенциал притежава всичко, от Слънцето до планетата и от атома до човека. Същността на еволюцията на всички форми се заключава в разкриване на потенциала от светлина. Мощта на лъчите не е осъзната от човечеството. На Земята и на планетата попада нищожна част от лъчите на Слънцето. Къде отива цялата неизчислима сила на неговите лъчи, която не пада върху Земята и планетите? Очевидно в пространството. Къде отиват мириадите лъчи на звездите и Слънцата, големи и малки? В пространството. Тези лъчи, заредени с електрони, образуват сгъстявания или мъглявини, или зараждащи се светове, вече състоящи се от комбинации от атоми, възникнали от електроните от лъчите светлина. Така лъчевата вселена се твори от лъчите светлина. Велика е тайната на светлинния лъч. Тя е непостигната и в слънчевия лъч, макар и да е достъпна за изучаване. Тъй като слънчевият лъч носи в себе си същността на строежа и химическия състав на Слънцето и заряди от мощна електромагнитна енергия, биполярна по същество, тройствена в проявите, седмична по състав и 12-кратна по тоналност. Но нали всеки елемент, намиращ се в Слънцето, дава в неговия спектър свой цвят? Значи към това трябва още да се добавят и цветовете на 97-97-те открити и 47-те още неоткрити, т.е. над 140 елемента. Невидимите лъчи на слънчевия спектър, разбира се, не се ограничават до ултравиолетовите и инфрачервените лъчи, а продължават двете страни на видимата скала. Всеки отделен лъч е също двойствен по същество и тройствен по прояви. По този начин в слънчевия лъч виждаме неизчерпаема неизследвана дълбочина. Такава е тя и в лъчите на звездите, тъй като и звездите имат свои спектри и възможно по-малко мощно, но също взаимодействат с светлинните сфери на живите организми, а също и с всяка материя, състояща се от светлинните еманации на пространствените лъчи. В космоса всичко се поражда взаимно. Нищо не може да бъде отделено и изолирано. Лъчевата връзка е дълбока. Тя е скрита в самите недра на материята и се проявява във всичко съществуващо. Лъчите, изтъкаващи живота в космоса, не могат да останат извън сферата на изучаване на науката. Отричането на действителността ще бъде признак на невежество. Ако лъчът светлина, отразен върху екрана от прожекционния апарат, създава илюзията за действителност и хората, гледайки го, плачат или се смеят, то какво би могло да се каже за космическите лъчи, строители на живота във Вселената? И не по слава се различава звезда от звездата, а по своята лъченосност, по степента на своята светлоносност, по характера, строежа и напрежението, което дадена звезда е достигнала на даденото стъпало от своята еволюция. Така също и височината на човека върху тази същата стълба на светлината зависи от степента на светлоносност, достигната от него. Еволюцията на човека е утвърждаване на светлината в себе си. Най-висша манифестация на това положение ние имаме в явлението преображение на Спасителя, когато апостолите са паднали по очи от нетърпимата светлина, излъчвана от неговата същност. Светят подвижниците и светците, даже видимо за простото око. Светят някои икони и свещени предмети. Светят картините на великите художници и много вещи. Свети всичко с видими или невидими лъчи. Тъй като всичко е от светлината и всичко произлиза от светлината. Само че формите, характерът и степените на това светене са също толкова разнообразни, колкото разнообразен е светът. Човешките емоции и чувства светят с светли или тъмни огньове. Светят телата и свети мисълта. Всичко е светлина и всичко е в светлината. И само ако светлината, която е във всичко, във всяко нещо, във всеки предмет, във всяко същество и във всяко явление е тъмнина, то каква ще е тъмнината? Така везде същието на светлината трябва да се разбира не клерикално, а научно-космически, тъй като не може да се избяга от действителността.
Вярно, от нея можеш да се скриеш зад купчините свещени писания, четени от умъртвелите сърца, но и Щраусът крие главата си в пясъка. Да не заприличваме на Щраус, криейки се от действителността. Тъй като животът е неотречим. Завчера чух, когато спях, думите, отстранени от длъжност. Днес думите се оправдаха. Тъмният е отстранен. 521. Приятелю мой, ако ти вярваше повече на изпращаните думи, много би се облегчило. Малкото недоверие отдалечава даваните възможности и пречи да се усеща действителността. Виждам, чувам и зная, и бъдещето лежи пред мен като разтворена книга. Затова казвам, вярвай на владиката и ще обосновеш своя живот върху камъка на непоколебимата основа. Ти още не виждаш, но владиката вижда и дава знаци, за да утвърди твоето съзнание в невидимите, но чувство знаеми неща. Затова остави човешките мерки и живей в бъдещето, предначертано от волята на висшите сили. Правилно си усетил неотвратимата неизбежност на победата на идващата светлина. Наистина за бъдещето всичко тъмно остана вече назад. Все още има сянка над земята, но страшният облак е преминал. Още няколко силни гръмотевици и яркото слънце ще засияе над очистената, измита земя. Живей в бъдещето. То е светло и радостно. Плевелите все още ще дават отровни кълнове, но и тях ще оскубят и полето за сеитба ще бъде чисто. Също и в твоето съзнание всичко това, което е от светлината, ще се отдели от това, което е от тъмнината, за да засияе светлината и тъмнината да не й пречи. Ще изсъхнат и увяхнат отровните кълнове, ще се изчисти съзнанието и неговата светлина ще бъде без сенките на неизживените натрупвания. Бъдещето е светло и в него ти си съучастник на постигнатата победа. И ти носеше тежкия товар на противостоене на тъмнината, изгаряйки я върху огньовете на сърцето. Затова ти беше и толкова тежко. Но идва радост и напред няма тъмнина. И аз, твоят владика, свидетелствам сега, че новото небе и новата земя ще получат реално оформяне. Светлината се редува с вълните на отиващата си тъмнина, светлината победител с победената и повелена в прахта тъмнина. Разтръбете победата в своето сърце, тъй като наистина светлината победи. Нищо, чувате ли, нищо няма да ви навреди и няма да ви унижи вас, видялите моята светлина. Дай време и казаната приказка ще се утвърди. Прогонвай съмнението. Аз съм твърд щит. Аз съм подкрепата на смело гледащите в бъдещето. Аз съм орловите крила за безстрашен полет. Аз съм мощното дързаене на духа. С мен ще достигнем до победата над света на скърби и сълзи. Изправи се духом в радостта на очакването. Свършиха тъмните дни на кармата, кармата на светлината ще каже своята дума. Нека съзнанието да гори с радостта на светлината, скрито от прояви за хората до определеното време. Свет в мълчание, докато не дойде време да светиш открито с дума и дело. И нека твоята радост да бъде съвършена и никой да не ти я отнеме, дала кълновете на моята близост в твоето сърце. Ценни са проявите на радост от осъзнаването на светлината, идваща победно. Сине мой, сърцето на владиката е отворено за теб и неговият лъч е над теб. Бъди светъл и да бъде светъл твоят път. Утвърдих те и те утвърждавам в лъчите светлина, докато не достигнеш победата. Знай, че ще победиш всичко. Затова нека да не се смущава твоето сърце от нищо, което не е от светлината. Застани непоколебим и мощен, както подобава на победител, тъй като си определен за победа. Нарекох те отреден победител и утвърждавам трикратно пътя на победата. Подготвям те за осъзнаване величието на бъдещето. Давам сила, умножавам силата, за да посрещнеш празника на светлината в достойно одеяние. Те не знаят, но ти вече знаеш. И аз съм зад теб. В радост за бъдещето да посрещнем идващото щастие. 522. 23 октомври. Сребърният лотос е винаги отворен по направление на учителя. Първо е същността, а след нея идва всичко останало. Малкото кормило направлява громадния кораб. Неговото направление зависи от завъртането на кормилото. Така и лотосът, устремен със своите лъчи към мен, се насища от моите лъчи. Насищането върви по сребърната нишка. Затова главната грижа е за съхраняване на сребърната нишка и за това тя да се поддържа винаги в необходимото състояние на готовност и напрежение. Трябва да си я представяш ярко протегната към учителя не само по време на общуване, но и във всички часове на бодрстване, а също и преди сън, в момента на заспиване и по време на сън. Връзката не се прекъсва никога и от нищо. Ние сме свикнали към това,
че главата, ръцете, краката и прочие представляват неотменими наши принадлежности, независимо дали мислим за тях или не. По същия начин и представата за сребърната нишка трябва да се направи постоянна и да стане съставна част от нас самите. Разликата е само в това, че с тялото можем и трябва да се разделим, но с сребърната нишка на връзката, никога, нито в живота, нито в смъртта, която не съществува. И тогава сребърната нишка ще звучи постоянно, предавайки вибрацията на учителя и аурата ще привикне към непрекъсната напрегната възприемчивост. Ликът на учителя, видим ясно, ще помогне да се укрепи необходимата степен на постоянно предстоене и тогава на сън или в бодърстване, на работа или в мълчание, с хората или насаме може явно да се черпи от мъдростта на съзнанието на учителя. Защо да се мисли, че то е достъпно само в минути на общуване, когато тази възможност е отворена винаги? Затова е нужно да се разшири и задълбочи общуването, за да стане сливането на съзнанията обичайно състояние и при бодърстване, и на сън. И тогава може да се каже, че в него, във владиката ние живеем и се движим, и имаме своето битие. Трябва да се разбере, че заповяданата безпределност е впита във всички явления на живота и следователно общуването може да се задълбочава и усилва безкрайно. Трябва да се знае, че общуването е опасно. Но само първите стъпала са опасни за новодошлите. За аурата на духа, привикнал да съзвучи в продължение на хилядолетия, няма опасност. Учителят ще предупреди винаги, когато се изисква особена предпазливост, тъй като процесът на общуване изисква особена бдителност и внимание, тъй като имаме работа с най-тънките мощни огнени енергии. Незабелязано се променя целият начин на живот на ученика. Правилно отбелязахте, че даже и напрегнатият смях става вече обременителен. Да се смееш е добре за очистване на жлезите, но даже и да се смееш трябва умело. Така навлизането на нови енергии внася в живота и неговото ежедневие своите неизбежни корективи. Постепенно се променя целият живот според преобразяването на вътрешната същност. Вече знаете как може, все едно беседвайки с учителя, да получаваш отговори на устремената мисъл. Това явление може още да се задълбочи и даже по време на разговор с хората да се получават от учителя нужните указания и пояснения. Трябва само по времето на такава усложнена беседа да се насочи съзнанието и към учителя, а не само към събеседника. Резултатите няма да се забавят. Ще помогнем на ученика винаги и във всичко, когато се разхвърлят семена светлина и се извършва сеирба. По този начин служенето се извършва в присъствието на учителя, с неговата сила и с неговата явна помощ. Не трябва да се забравя формулата «Аз сам по себе си съм нищо» и да се действа с силата на връзката с ръководителя. И животът все по-често и по-често, все повече и повече, все по-ярко и по-ярко ще се изпълва с чудесното. Самият живот ще стане чудо, донасяйки непрестанно искри от нови неочаквани възможности. Главното е да не ограничавате себе си с нищо в областта на даваните възможности. Предвзетите и ограничаващи предпоставки пресичат чистотата и степента на възможностите. Сега всичко е възможно, мислете така. Отварянето на сърцето към учителя означава също и отсъствие на каквито и да било предвзети съждения, ограничаващи неговата мощ или сферата на възможностите на необикновеното. Мерките и рамките на всекидневието трябва да се оставят и трябва да престанете да се удивлявате. Или ако се удивляваш, то да се удивляваш на всичко, тъй като биенето на сърцето е чудо, мисълта е чудо, апаратът на окото е чудо. Обкръжени сте от чудеса. Нелогично е да им се поставя граница някъде и в нещо. Живеем в свят на чудеса, стига само да си отворим очите. Отварянето на зрението, слуха и останалите чувства е действително в повече от един смисъл. Близостта на учителя отваря всички богатства на космически находки. Затова сливането на съзнанията е плодоносно. Изостряйте усещанията. На кого ще дам, ако не на тези, които са способни да възприемат? Оплакват се от оскъдно получаване, но не тези, чието сърце е отворено. Мярката на изобилието, стръскана, пълна и натъпкана, си остава мярка за даване от владиката. Но дайте в какво да се даде. Но донесете своите кошници, но донесете своите дълви, но донесете готовност да възприемете мъдростта на учителя и ще ви бъде дадено според вашето желание и според вашия устрем, и според вашето усърдие. Аз ще дам. Учителят каза. 523. Ти искаш да пишеш за легендите на Алтай? Вземи молив и хартия, и седни спокойно.
и устреми силно към мен цялото свое същество, забравяйки за всичко обкръжаващо. Съсредоточи мисълта си върху своето желание, изключвайки всички обкръжаващи впечатления. Пренеси се мислено в Алтай, но с мен, без да се откъсваш от мен в съзнанието си нито за миг, сякаш потапяйки се в дълбочината на вековете и отдалечавайки се от текущия ден и епоха. И тъй, пребивавайки известно време в мълчание, се постарай да уловиш или мисълта, или образите, възникващи върху чистия, незает от нищо екран на съзнанието. Нека отначало те да бъдат смътни и откъслечни. При повторни опити тяхната яркост ще се усили и ще настъпи чудесния момент, когато образите и мислите като блестящ поток ще започнат да се вливат в съзнанието. Това време ще дойде. Трябва да обградиш себе си в кръг от нахлуването на странични мислени образи, не забравяйки за нишката, свързваща с учителя. Утвърждавам желанието. 524. Правилно. Ритмичното повторение на името на учителя има право пропорционална сила на броя на повторенията и силата на съсредоточване на неговия носител. Като удари на камбана в пространството звучи произнасяното име, създавайки вълни на въздействие. Тези вълни привеждат в хармонично състояние цялата обкръжаваща сфера и предават вибрациите на далечни разстояния към фокуса на устременост, прокарвайки канал в пространството. Така се укрепва мрежата на светлината. И единичният проводник също укрепва съответно. Но защо нишките на връзка и мрежата на светлината да се ограничават единствено до Земята, когато целият космос е пред нас? Далечните светове се споменават в учението не напразно. Съзнанието трябва да излезе от сферите на Земята. И далечните светове се дават като фокус на далечния устрем. Начало на всеки стои иерархводач. Така връзката с иерархията се разширява, донасяйки вълните на далечни въздействия. Лъчите на далечните светила са конкретни лъчи на огнените логоси. Да се устремяваш към тях и да ги възприемаш може също така съзнателно, както се възприемат лъчите на владиката или лъчите на иерархията на седемте. Не трябва да се забравя, че всеки владика има свой иерархи, кой знае на коя далечна звезда пребивава владиката на владиката. Мощта на иерархията е безпределна и бездънна, тъй като стълбът на Яков се губи в небесата и безпределността. Ако владиката Буда е отричал своето всемогъщество и своето всезнание, то той, разбира се, е бил прав. Но можеш да си представиш каква е все пак разликата между неговото знание и невежеството на двукраките обитатели на вашата планета. Той не е бил от вашата планета, а от по-далечна. И каква е разликата между неговото знание и знанието и могъществото на неговия владика? Чрез волята на логосите, високите духове, били също някога хора, е приведена в движение нашата слънчева система. Волята движи световете. Каква ли е тя? Възможно ли е да си представиш нейната мощ и да я сравниш с волята на земния жител? Така безпределността на иерархията ще бъде основа на разбирането. И тази безпределна могъща сила е отворена за достигане от човека. Формулата «Не аз, но Отец, пребиваващ в мен, той твори» показва извора и причината на всяко могъщество. И ако човек сам по себе си е нищо, той става всичко при сливане с иерархията. Единичният проводник свързва съзнанието с избрания учител. Пространственият проводник може да се съедини с фокусите на космическите сили. И далечните светове се дават като обект на устрем, за да съединят духа с иерархията на пространството. Формулата гласи «Аз и Отец». Нишката на връзка по единосъщния лъч устремява съзнанието в космическите простори, указвайки на Царството Божие вътре, т.е. на сърцето като средоточие и средство за връзка и извежда огнените мерки, когато разстояния вече не съществуват. Пространството е пълно с лъчи, изхождащи от иерархичните центрове и свързани между помежду си вече не с планетната, а с космическата мрежа на светлината. Тези лъчи могат да се черпят съзнателно, устремявайки съзнанието към избраното светило. Светилата въздействат и без устременост към тях и не само въздействат, но и определят и регулират планетния живот до такава степен и дълбочина, че човешкият ум все още не е в състояние да обхване и да разбере това мощно влияние. Но когато приемниците на човешкия апарат съзнателно се отварят за приемане на далечните лъчи, то силата на тяхното влияние се удесеторява, тъй като хармоничното усвояване или асимилация на далечните лъчи ще подхранва мощно човешкия микрокомос. Центрове за възприемане на пространствените звездни лъчи или енергии има във всеки организъм. Но те спят,
както спят и техните носители, безсмислено суетейки се по повърхността на кората. Но центровете са кладенци от лъчи. Събудените центрове събират в себе си и натрупват мощта на пространствените огньове. И кооперацията с далечните светове, фокуси на космическо могъщество и сила, се превръща в ярка и чудна действителност. Няма предел на възможността да се натрупва огнена мощ. Целият космос е готов да съзвучи в хармония с носителя на камъка, изпращайки му своите лъчи на благословия и кристализирайки в него скъпоценните камъни на кристалите огнени енергии. Пламенната пентаграма става космично отворена, притегляйки в себе си и кристализирайки в себе си пространствената мощ. Пред човешкия дух се отварят непредаваеми възможности, превъзхождащи всяка негова представа за тях по мъглявите земни мерки и прекрачвайки всички граници на обикновеното въображение. Съкровищата на Божието царство или пространствените съкровища, или космическите се съдържат в лъчите на огнените логоси, притежаващи свойството да се събират, натрупват и кристализират във вид на сгъстявания от висша светеща материя в центровете на човешкия микрокосмос. Натрупването и растежа на кристалите мощ от пространствени лъчи правят от човека Бог. Думите на Спасителя «Вие сте богове» не са красива метафора, а най-дълбока, съкровена, чудесна, достижима действителност. Далечните светове, подхранващи ни със своите лъчи, са неотречим факт. Кой ще се осмели да отрече значението на Слънцето в живота на планетата и човека? Трябва да се направи още една крачка и да се признаят и другите пространствени центрове, изучавайки, изследвайки и наблюдавайки тяхното мощно въздействие върху всичко живо. Трябва да се свържат в едно астрономията, астрологията, астрофизиката, астрохимията, астромагнетизма и да се слее всичко в едно велико учение за светлината. 525. 24 октомври. По време на сън. Действителността ще сияе с всички огньове. Ще пишем за това, което го няма, но което ще бъде. Ще бъде велика дума. Същността на бъдещето е запечатана в свитъците на идващото. Бъдещето съществува в невидимото. Утвърждаването на бъдещето е утвърждаване на невидимото, което е във видимото, което трябва да го прояви. Затова утвърждаването на бъдещето е утвърждаване на действителността. Огнената действителност в цялото си великолепие съществува в огнения свят. Огненото великолепие трябва да се свали на Земята, т.е. Земята да се издигне и възвиси до него, и Земята, и всичко, което е върху нея. Огненото в тънкото, тънкото в плътното, плътното в тънкото и огненото, така върви пътят на огъня, зачевайки всичко в огъня и завършвайки всичко с огън. Огненото преображение засяга не само човека, но и всичко съществуващо, тъй като изтънчвайки се човек изтънчва и земята, възвишавайки се, възвишава и земята със себе си. Изстъпалото на еволюция на планетата, изстъпалото на еволюция на човека и всичко живо съвпадат. Това не значи, че човекът и животното стоят на едно и също стъпало на развитие, но това означава, че планетната материя, обличаща всяка форма на Земята, съответства на степента на развитие на Земята, преминавана от всичко, живеещо на нея. Геологичният строеж на планетата и грубостта и плътността на нейната материя точно са съответствали на плътността на тези форми на живот, които са били на Земята през периода на най-плътно и най-материално състояние преди милиони години. От тогава земната материя се е изтънчила много, тъй като низшата точка на уплътнение е премината и завършекът на цикъла върви по възходяща дъга. Накъде отива? В бъдещето, запечатено с творческата мощ на иерархията на светлината върху огнените скрижали на далечните времена. Ако се отстрани елементът време, каквото няма, от съзнанието, то линията, разделяща бъдещето от настоящето, изчезва и великото вечно сега, в което се намира всичко, което е било, е и ще бъде придобива форма на огнена действителност. Затова устремявайки се в бъдещето и въвличайки неговата същност, в настоящето утвърждаваме действителността, съществуващото, това, което е. Не безпочвени мечти, а въплъщение на невидимо съществуващото във видимо съществуващото. Наричаме реалисти действителници тези малцина, разбрали същността и тайната на огненото строителство. То е невъзможно без сливане с иерархията, тъй като огненото изграждане в живота е велико действие на иерархията на светлината.
Призоваваме в бъдещето не за откъсване от земята или от настоящето, а за укрепване и оформяне именно на земята и в настоящето на това, което вече го има там, в света на огнените причинности. Въплъщаваме света на причините в света на следствията, следвайки закона на творението, от огненото към тънко и от тънкото към плътното, за да се издигнем отново от плътното в света на огъня. Съществуват големи и малки цикли на този процес, но неговата същност си остава неизменна. И микрокосмосът, следвайки начертанията на космическите закони, се подчинява на същата тази схема. Мисълта е огън и огнено явление. Мисълта поражда образ, образът се уплътнява и се облича в плътта на тънкия свят и вече след това се въплъщава на Земята във вид на къщи, машини, самолети или някаква друга вещ. Творчеството не може да върви по друг път, тъй като при нарушаване на тези стъпала то или недействено, или безплодно. Например, книгите, лишени от огън. Кой ги чете и колко бързо те отиват в забрава? Колко бързо се забравят думите, лишени от огнена основа? Но огненото слово на владиката пребивава вовеки, съхранявайки нетленната си огнена основа. Затова трябва да се учите да творите огнено, следвайки стъпалата на закона. Затова трябва да се учите да творите в съзвучие с огнените прообрази на бъдещето, съществуващи във висшия творчески план на прообразите, изсечени от светеща материя от творческия разум на творящите начала. Сливането с бъдещето е крачка на гигант и мощен устрем в еволюцията. Целта на архата е да проникне на висшата плоскост на съзнанието, в света на творящите прообрази, да се слее с тях, да ги разбере и да постигне тяхната същност за сваляне и уплътняване на огнената красота на Земята. Тъй като огнените прообрази отговарят на принципа на красотата. Колкото по-горе са те, толкова по-величествени и прекрасни са техните форми. И тъй, великото правене се заключава в утвърждаване на невидимото. Строителите на живота гледат само в бъдещето, тъй като огнената мощ на бъдещето е велика сила. Гледайте. Може да се види колко мощно са устремявали водачите на човечеството съзнанията на хората в това бъдеще. Колкото по-величествена е постройката, толкова по-далеч се захвърля мрежата. Да се въвлече съзнанието в магнитната спирала на бъдещето значи да се даде ключ от огнената сила. Не може да се движиш към миналото, обратно. Това ще бъде нарушение на космическите закони и плана на еволюцията и затова винаги ще влече след себе си разложение. Пътят е само един и този път е към бъдещето. Всичко съществуващо е устремено към него по силата на нещата. Еволюцията на битието е форма на проява на живота на космоса. Учението на живота дава същността на огнените прообрази, утвърдени иерархически за приемането им от човечеството и въплъщаването им на Земята. Оказва се неизменния и единствен път и друг път няма, освен в тъмнината на разложението и смъртта. И този път в бъдещето съм аз, водещият иерарх на планетата. Призовавам към бъдещето и устремявам към бъдещето всичко, можещо да възхожда, всяко съзнание, в което се е съхранила поне искра от духа. Сега, когато еволюцията стремително се е придвижила напред, изборът на пътищата е необичайно важен и драматичен, тъй като означава или живот, или смърт, тъй като да се придвижваш може или към миналото, или към бъдещето. Към миналото, в обятията на смъртта и разложението, към бъдещето, в живота. Изборът е един, или вдясно, или вляво. Тъй като крайните срокове настъпиха. 526. По време на сън. И това предназначение се открива на духа във времето и пространството. И тъй, предназначението на човека е да събере в себе си светлина и да стане светло утвърждаващ съзнателен център. Носителите на камъка са и събралите светлина. Способността на светлината да кристализира в явни отлагания е само очевидна. Всички растения представляват събирачи поне на слънчева енергия, както и животните, и човека. Но в дадения случай става дума за невидимите за обикновеното око кристални сгъстявания от светлина, събирани от отворените центрове и за натрупването на психическа енергия. Психическата енергия може да се натрупва в огромни количества, няма никакви предели за натрупване на огнената мощ. Натрупана тя дава вековен кристал, който става неотчуждаема придобивка на духа, съхраняван в неговото зърно и преминаващ от живот в живот. Той или расте, или намалява по своята сила. Съзнателното натрупване на психическа енергия представлява задача за всеки ученик. Мощ на действието е възможна само при наличието на психическа енергия. Говорейки по същество, без нея няма живот.
Но става дума за планомерния, обмислен, целесъобразен метод за събиране на съкровища в чашата. Огнената енергия се събира от духа отвън. Непресъхващ извор на тази енергия представлява иерархията. Значи тя може да се черпи иерархично. И формулата не аз, а отец в мен показва и основното условие за притегляне на огнената мощ. Преди всичко трябва да се знае, че тя съществува и че тя се намира на разположение на иерархията, и че тя може да бъде почерпена от лъчите, изпращани от иерархията. Човекът е магнит, съзнанието е магнит. Драгоценната мощ се черпи съзнателно от магнита на духа, съзнателно поляризиран. Следователно човешкият магнит или магнитната сфера на микрокосмоса трябва да се настрои по съответен начин като музикален инструмент в определения тон или ключ, когато всички струни на апарата звучат в определената тоналност. Музикална симфония може да се изпълни само на добре настроен инструмент. Микрокосмосът трябва да звучи настроено. Значи хармоничното спокойно състояние на съзнанието е неизбежно условие. Но и върху добре настроения инструмент може да се изсвири всяко нещо и върху всеки тон и ключ. Тържествеността ще бъде верният ключ за магнитно притегляне на огнена сила от иерархичните лъчи. Антиподът на тържествеността, суетливостта не само разрушава апарата, но и свежда магнитната сила на притегляне до нула. Утвърденото постоянно състояние на тържественост при достоинството на духа ще бъде утвърдено условие не само привличащо лъчите, но и задържащо тяхната сила от разточителство. Не е важна надутостта на сапунените мехури, а съзнателната охрана на съкровището, придобивано благодарение на плодовете на тежки хилядолетни усилия. Да опазим съкровеното. Какво представляват качествата достоинство и добродетел? Всички те са магнити на енергия, заложени в притежаващия ги човек, привличащи и задържащи психическата енергия. Да вземем високите качества сдържаност, мълчаливост и самоконтрол. Не са ли те като ключалки, препятстващи безцелното изтичане на огнена сила? Човешкият микрокосмос се настройва в различни ключове. Той може да бъде настроен в ключа на натрупване на огнена енергия. Защо се е предписвала неподвижност на тялото? Не за това ли, че всяко движение и още повече така нареченото нервно и неосмислено е прахосник? Минутите на тишина, мълчание и неподвижност, проявени във всички обвивки, събират съкровището на мощта, ако тишината на мълчанието се сътворява в светлината на иерархията. Намерете време между часовете на деня или нощта за тишина и мълчание на духа, когато движението във всички начала на човека затихва и когато гласът на безмълвието може да бъде чут. Не става дума за чутото и почувствено, тъй като то е огромно, но за минутите на притегляне и натрупване на иерархична мощ. По този начин привеждането на обвивките към мълчание е събиране на огнена сила. В обичайното бодрстващо състояние менталът може да се контролира само по определени направления, запазвайки едно или друго течение на мисълта. Но астралното начало може да се привежда към пълно мълчание и покой, без да си поставяш никакви граници в неговото пълно обуздаване и бездейност. При мълчание на астрала, даже частично, скъпоценната сила ще се стича явно, тъй като астралът е безумен прахосник и разсипник. В това отношение астралът прилича на надупчено решето. Сдържаността в жестовете, думите, мислите и постъпките се проявява като бенд за тероса. Мечът е винаги в теб, но се вдига само тогава, когато това е нужно. В ръката на опитния воин мечът няма да блесне на празно. Да бъдеш в мен винаги означава да бъдеш в орбитата на моята мощ. Да действаш с моята сила значи да имаш достъп до съкровищницата на световната огнена енергия. Но и човешкият апарат трябва да прояви нужната степен на вместимост. Малкият котел се пръска от напрежението на апарата над определеното за него. Така и нервната система може да издържи само известна степен на огнено нагнетяване. Говоря за напрежението, за да приучвам организма. Не се страхувайте от напрежението. Напрежението е форма, увеличаваща вместимостта на количеството огнена енергия, която организмът може да удържи при събирането на психическа енергия. Пътищата за натрупване на съкровища са отворени. Желаещите и устремените могат да дойдат и да вземат. 527. 25 октомври. Приятелю мой, вярата или увереността са най-силните магнити. Като непреодолимо влечаща към себе си сила привлича увереното в изпълнението на нещо съзнание елементите, нужни за въплъщаване на желаното явление в плътния свят. Човек си казва, искам това да стане.
И ако неговата увереност е непоколебима, желанието на сърцето не може да не се сбъдне. Не са нужни никакви усилия, трябва само едно – непоколебима вяра. Вече знаем, че микрокосмосът е магнит. При наличието на вяра или увереност, неговото действие се усилва и тогава енергията, заложена във волевия импулс, действа безотказно. В случай на желание, когато човек казва «искам», разбира се, действа волята, потенциалът на която е безграничен. Вярата е утвърждаване на този потенциал в действие. Ярхатът вече не вярва, а просто знае, че не може да не се осъществи това, към което е насочена енергията на желанието, т.е. на волята. Желанието е огън, волята е огън, мисълта е огън. Огненият образ на замисленото, облечен в тънка форма, се осъществява на Земята по закона на неизменността. И в този процес вярата, увереността или просто знанието за неизбежността на въплъщаването или обличането на огненото явление чрез тънката форма в плътна представлява единствено само следствие, просто, но неотвратимо. Кармата е неотвратима. Това е известно на всички. Какво стои в основата на кармата? Същите тези огнени енергии на мислите, отляли се в постъпки. Същите тези неотвратими по своите следствия енергии действат в този случай. Съответната настроеност на съзнанието, упорито и твърдо укрепило се върху избраното следствие, предава на човешкия магнит свойството на непрекъсната и постоянно действаща, притегляща съответните условия сила. Това утвърждаване на неизбежността на желаното от волята следствие се изразява с формулата да бъде така или формулата на владиката аз казах. Главното е да се изключи от процеса елемента на случайност и неустойчивост. Колебанията на волята не могат да не се отразят върху следствието, тъй като внасят в процеса, привличащ към себе си частици от обкръжаващата материя, редуващи се вълни, неутрализиращи се една друга. Ако се отдаде заповед, след това веднага да се отмени, след това отново да се даде и отново да се отмени, как може да се очаква ясно изпълнение? В резултат силата на действие ще се сведе до нула. Елементите, притеглени за осъществяване на магнитната огнена енергия на волята, се събират като стружки на края на магнита, по линиите на направление на магнитните сили. В създадената форма се влива плътна материя в съзвучие с нейното устройство. И фокус на притегляне представлява волята. Създаденият образ не трябва да се държи в съзнанието. Зърното дава растеж само бидейки заровено, за да не нарушават други енергии неговия растеж. Възможно е да се връщаш към него ритмично. И това ще прилича на поливане на посятото семе, което даже по време на поливането остава в покой, за да може да прорастне. Законът е прост, но труден за приложение, тъй като в обикновеното човешко съзнание няма устойчивост. 528. 26 октомври. Владико, къде да намеря извора, подхранващ моя дух? Къде да намеря прибежище? На къде да насоча своето око сред безбройните явления в живота? За какво да се захвана сред бурния океан, сам в мрака? Върху какво да изградя моя свят? Кой никога няма да изостави, няма да забрави, няма да предаде? Къде да намеря висшата мярка на справедливост, любов и загриженост? Кой ще ме подкрепи в трудния час? Кой ще насити глада на духа? Кой ще бъде с мен винаги и тук, и там, и в мъка и в радост, и в живота и в смъртта, в борбата и победата? Не ти ли, владико? Вярно е, сине мой, съществуващ в мен от векове. Моите лъчи станаха твой, ти стана мой, и аз изразявам своите мисли чрез теб. И когато твоята лична мисъл умре, и когато моята мисъл те изпълни до предела на вместимост, тогава ще изявяваш моя многостранен лик с страните на своите самопроизводни лъчи. Как би казал учителят, какво би отговорил, как би постъпил той и какво би направил, така ще мислиш, заменяйки своята личност с моя лик, проявяван в себе си. И ще се превърнеш в мен, изразяващ моите лъчи. И няма да има нищо твое, всичко ще стане мое. Раздели целия свой живот с огнена черта на своя и мое и всичко, което е зад чертата и е мое, увеличавай непрестанно, за да расте и се разширява и разцъфтява с всички лъчи на щастието и за да съхне и отслабва твоята частица, отделена от мен и от света и дадена на теб като временна форма, за да можеш ти да ме възприемеш. И аз, който съм в теб, ще раста, изпълвайки цялата сфера на твоя микрокосмос и сияйки с всички лъчи на неповторимата твоя индивидуалност. Няма два еднакви микрокосмоса. Всеки пречупва енергиите на живота по-своему. В тази неповторимост е красотата, многообразието и неизчерпаемостта на пространствените съчетания.
Ще сияеш със своята неповторима светлина в пространството, както сияят със своята неповторима светлина далечните звезди. И тази светлина, която е в теб, е моя. Стреми се към това да побереш моята същност в себе си според вместимостта на камъка, тъй като твоето съкровище със своя магнит привлича моята светлина, привлича я задържа в себе си и нараства от нея. Степените ще преминеш така, аз, ти и владиката, и ние, сляти заедно. Нека това ние, съединяващо ни завинаги, да стане господстваща форма за изразяване на твоето аз. Произнасяйки ние, когато правиш това съзнателно, утвърждаваш връзката в действие. Прави съзнателно всичко, убивайки остатъците от рефлекторност. Нужно е подготвеността да се доведе до степен на пълна готовност на четиристранно действие. Първото основание за това съм аз, иерархията, зародилият е полъча, отеца. Второто са везните на безпределността, с нея ще се измерваш явлението. Ти, побеждаващият, ще бъдеш воин. И помни, че моята светлина, която е в теб, се утвърждава в действие. 529. Какво е пътят на йога? Пътят на йога е път на утвърждаване на несъмненото. Явленията на безкрайния свят се пренасят от областта на непознатото в областта на знанието, при което орудие на познаването става изтънченият апарат на микрокосмоса. Проводниците се разчленяват, за да действат на всеки план по-отделно при пълно съхраняване на съзнанието. Акумулираният огън прави това възможно. Огнената йога прави и пътя огнен. Светът може да бъде разглеждан в много аспекти или от много гледни точки. Висшата от тях ще бъде огнената концепция за света, когато всичко съществуващо се представя за една или друга форма на огъня, жив или застинал в продължителната своя форма. Недостъпно за окото съвсем не означава несъществуващо. Много явления могат да се забележат само с помощта на тънки инструменти. И чувствата на човека в никакъв случай не се явяват надеждна опора. Каква маса от вещи и явления ние виждаме с интелектуалното око, никога не съзерцавайки ги с физическо око и в натура. Нашата ярка представа за Северния полюс не променя от това неговата яркост. И светът на духовните представи може да бъде много пъти по-ярък от физическия свят. Йогичният път може да бъде наречен постигане на невидимата реалност. Знанието се оформя само тогава, когато то, преминавайки през съзнанието, се облича в конкретни образи. Целта на съзнанието е да транспонира неоформените енергии в явни форми, изграждайки с това света на умствените представи. 530. 27 октомври. Продължение. Съзнанието превръща енергиите в форма. Ако процесът е правилен и формите се създават в хармония с космическите закони и истината, се получава космическо строителство, което винаги се основава и трябва да се основава на принципа на красотата. Ако ли не, то вместо строителство се получават громади, с които човечеството задръства пространството. Ние, издълбавайки в света на първообразите водещия план на еволюцията на човечеството и планетата, строим върху принципа на красотата, украсявайки висшите сфери с произведенията на нейната творческа мощ. И когато хората строят в съзвучие с нашите планове, действително строят върху красотата, изпълнявайки повелята на висшата воля. Всички лични постройки, ограничени от дадения кратък преходен момент на живота, се отнасят към областта на дисхармоничните постройки, тъй като в космоса няма място за егоизма и неговите продукти. Затова е претрупан тънкия свят. На всеки го е обещан от нас дворец и тяло, и дух. Но този дворец човек трябва да построи сам в тясно сливане на своето сърце с иерархията. Ще дойде време и изтънчили се и разредили се днешните плътни форми на Земята ще изчезнат. Нейната материя ще стане пластична и ще достигне такава степен на пластичност, каквато притежава материята на висшите планове, от които ние създаваме нашите мислени образи. Да се твори ще бъде лесно. Хората ще живеят обкръжени от продуктите на своето творчество по същия начин, както сега те живеят в градовете, обкръжени от продуктите на своето материално творчество. Само че своето обкръжение през това далечно бъдеще те ще строят само с мисълта. И тогава красотата на човешките творения, въплътени в явни форми в съзвучие с плана на владиците и неговите постройки и в хармония с космическите закони и предначертания ще даде не само дворец на всеки дух, но и наистина ще направи живота прекрасен.
От тънкия свят, изтънчвайки се още, разоплътнената земя ще достигне огнената област и огнените форми на красота ще станат достояние и действителност за човечеството, в която той ще пребивава и ще живее толкова реално и съзнателно, както живее сега на Земята, само че в много по-ярка съзнателност и в условия с далеч по-малко преходна продължителност. Всеки ще строи жене плодовете на своето строителство според съзнанието. Външният бъдещ свят, обкръжаващ микрокосмоса на човека, ще стане изражение на неговото съзнание, сливайки се с другия свят в неговата реализация и изграждане от съзнанието. Наистина човекът тогава ще каже, светът, това съм аз. Светът ще бъде за него висшето аз, слято с света, отразяващ се в съзнанието на това аз. Колкото повече обхване в своето творчество микрокосмосът на човека и колкото повече включи в себе си, толкова по-голям ще стане неговият външен свят, който, навлизайки в него и сливайки се с него, ще стане негов вътрешен свят. Външното ще се слее с вътрешното и няма да има граница между това, което е вън и това, което е вътре, тъй като аз ще стане всичко и всичко ще стане аз. Това наследство на далечното предначертано бъдеще на човечеството даже сега усещат и преживяват на Земята хората, достигнали космическо или огнено съзнание, когато аз се разтваря в света и светът се влива в познаващия център, разширявайки неговите граници до пределите на безпределността. Нирвана е висшето състояние самадхи е това велико сливане в безграничния огнен свят с огненото великолепие и огнената красота. Така пътят на огнената йога устремява в огненото бъдеще и насочва крачките на човека в съзвучие с хода на еволюцията, набелязана от иерархията за нашата планета. И колкото и да е далеч на огнената цел, всяка правилна крачка, указвана от йога, приближава съзнанието до тази далечна цел и съвпада с огнения път. Затова огнената йога устремява пламенно в бъдещето. Затова да въплати на Земята великолепието и красотата на огнения свят е задача на йога. Земята трябва да се изтънчи и материята и да се преобрази, и преобразявайки се да се възвиси заедно с растящото и изтънчващо се съзнание. Напред е огромна безкрайна работа и труд по преобразяването и на съзнанието, и на планетата, и разоплътняването на нейната материя до огнено състояние. Обличайки се в обвивки от плътна, астрална и ментална материя духът ги изтънчва и отхвърляйки ги изпълва с тяхната изтънчена материя съответните сфери. Дъното на бившите океани и земните недра, и земната повърхност са застлани с мириади останки от тела на някога живели форми, обличащи искра монадата. Те са изтънчили земната кора, пропускайки през своите форми материята на планетата. И човечеството представлява също такъв огромен филтър, през физическите обвивки на който разреждайки се и изтънчвайки се тече земната материя. Колкото по-висок е духът, толкова повече се изтънчва и одухотворява материята, чието атоми текат през неговия микрокосмос. Човекът е призван да бъде изтънчител и разредител на плътното в тънко във всички сфери. С това той украсява не само себе си, но и своята земя, своето прибежище, своя дом, съществуващ в космическата безпределност и подготвя за себе си великолепния град-дворец, град невидим, тънък, създаден от него, в който ще пребивава духът, когато плътното бъде преобразено в тънко. Пътят на огнената йога указва пътя към огненото бъдеще, от плътното в тънко, от тънкото в огнено. Така човек представлява трансмутатор на земната материя и трансмутатор на космическите енергии. И голямата енергетична лаборатория, извършваща тази голяма работа, представлява неговият микрокосмос, неговият апарат, управляван от съзнанието и волята. 531. Сине мой, какво искаш ти? Достигане на великото знание или изобилие от земни плодове и земно благополучие? Достигната е такава степен, когато можеш да получаваш по свое желание, съзнателно избирайки желаното. Ще дадем желаното, но изборът трябва да бъде направен и осъзната отговорността за това на къде се насочва волята. На искащия знание ще дадем знание, без да лишим от необходимите условия на живот, на искащия изобилие и земни плодове ще ги дадем, но няма да дадем знания, ако земните плодове са на първо място в съзнанието. Огненият магнит действа мощно и безпогрешно. Печатът на изпълнението ще бъде поставен върху твоите желания и стремежи. Осъзнай това и внимателно очертай кръга от желания, но ако начало на желанията е поставено най-висшето, то огненият магнит на волята ще действа по висшето притегляне. Достигната е степента, когато да искаш да имаш и да получиш стават синоними.
Преразгледай своите желания, тъй като съзнанието трябва много предпазливо да се устремява по линията на получаване. Силата, осъществяваща замисленото или желаното, може да бъде породена и колелото на изпълнение да се пусне в пространството, но какво ще бъде, ако това желание се окаже явление отделящо и отдалечаващо от мен или даже задържащо на място? Везните на безпределността трябва да се носят в пазвата и върху тях да се претеглят своите желания. За избягване на грешки е добре да се придвижи явлението в бъдещето и в аспекта на бъдещето да се разгледа причината, представляваща зърното на това бъдеще в настоящето. Следствието ще бъде в пълно съзвучие с причината и желанието, с осъществяването. Пътят на възход е безкраен и върху този път могат да се отгледат такива растения, които съвсем да го закрият, след което в гъстелака няма да може да се разбере на къде води пътят. Затова пожелавай внимателно. Човек постоянно желае, но нямайки властта да осъществи желаното е безсилен да поражда мощни непреодолими следствия и в това е неговото спасение, макар той да се оплаква от това. Но за архата няма избор, тъй като огненото желание ще бъде изпълнено и ако то не е било достатъчно обмислено или претеглено върху везните на безпределността, то може да се окаже бука и върху краката. Не трябва да се пожелава на никого лошо, даже на сторилия ви зло. Желанието ще се осъществи, но кармата ще бъде върху волята, породила следствието. По-добре е съвсем да не се желае. По-добре е да се убият всички желания. Желанията са само наложени вериги, затова не трябва да се желае нищо. Само тогава, когато всички желания и всички стремежи са съсредоточени върху мен и в мен, не може да има грешка. Нека владиката да стане единствения фокус на устремяване на растящата огнена воля и тогава ще бъде извадено жилото от желанието. С мен е позволено всичко. Искам, но с владиката, желая с цялото си сърце, с цялото си същество, но в името на владиката, заради него и за него. Ако владиката е център на устременост на всички огнени енергии на микрокосмоса, то за качеството на зърната и кълновете може да се гарантира. Върху везните на безпределността е моят печат и те са безпогрешни. По този начин към големите дела ще прилагаме и съответните мерки. В някои школи се предписва на учениците да убиват всички желания. Но това условие може да се разбере само при вместване на двойките противоположности, когато при унищожаване на личния аспект на желанието ще се роди неговата свръхлична противоположна същност. Например, може да се отстранят от съзнанието личните врагове, но толкова по-усилена да е борбата с враговете на владиката и светлината. Може да се забрави за личното благополучие, но толкова по-ярко да се мисли за целите на общото благо. При вместването на двойките противоположности космическият аспект на явлението заема необходимото място. Двойката противоположности притежава център на равновесието. Не се ли получават везни при това? Дава се власт, но за нейното прилагане се дава отчет. За това се оказва внимателност. Колкото по-високо е стъпалото, толкова по-голяма е отговорността, докато съзнанието не достигне до стъпалото на космическа отговорност. Твърдението напълно настъпва при пълно подчиняване на астрала, когато древният змей е умъртвен. Освобождаването от астралната обвивка през живота на Земята е огромно достижение. Коренът на личните желания е съсредоточен в нея. Когато астралът е отхвърлен, мощта на властта се утвърждава огнено. 532. 28 октомври. Днес е забележителен ден, в управление влизат новите лъчи. Това се ознаменува с промени в народното съзнание, което ще даде и в новата страна явни признаци. Лъчите регулират живота на съзнанието. Събитията протичат по лъчите. Всичко живо реагира на тях явно и действа под въздействието им. Може да си представиш апарата на своя организъм, слят в съгласие с космическите лъчи. По време на Великата битка, когато са действали лъчите на злото и лъчите на благото, в гигантската борба съзнанието е трябвало да направи избор, противопоставяйки се на тъмните въздействия. Но светлината победи и лъчите на тъмнината ще си отидат от живота, тъй като е погасен техния фокус. Силата на лъча, откъснат от своя център, секва в течение на времето. Затова при нарастването на доброто в човешките сърца противодействието на лъчите на злото ще намалява неотклонно, докато не изчезне съвсем. В новата епоха те ще отсъстват. В това е победата на светилата. Планетните лъчи на звездите са именно лъчите на иерархията на пламенните логоси. Аурата на човека е обкръжена от малка сфера, аурата на логоса – от гигантско аурично яйце. И хората,
Както и звездите, взаимодействат със своите ори. Висшата планета управлява нисшата, така и при хората. Архатът управлява себе си сам, без да се подчинява на влиянието на човешките микрокосмоси, но озарявайки ги със своите лъчи. Трябва да се напрегне своята лъченосност до дадения предел и да бъдеш светлина в мъглата на наближаващото утро. То настъпва. Трябва да се слееш с идващата светлина така, че да няма сянка и съзнанието да стане нейн незатъмнен носител. Светлина ще възприемат всички, но архатът ще бъде сияещ сред приелите светлина. Градивните лъчи на благото носят съзидание на всичко, което им е съзвучно и което е хармонично в себе си, но разрушават огнищата на дисхармония като начала, които им противодействат. Носят радост и благословия за светлите сърца и изпепеляващ огън за тъмните. Изпълвайки организма с енергиите, усилват в него съзидателните хармонични сили на благото, но усилват и енергиите на разрушението и хаоса, ако ги има в човека. Затова лъчите, усилители на човешките енергии носят благо само на светлите сърца, а на тъмните сърца – смърт и разрушение. Тъмнината или светлината е в сърцето. Това е и последният съд. Въздействието на лъчите ще се усилва и горко на неочистените сърца, тъй като ще изгорят в своята мерзост. Само изгарянето на само обречените в лъчите на огнените енергии ще стане често явление в преходната епоха от тъмнина към светлина. Всичко тъмно ще изгори. Пояждащият огън се предизвиква от собствените тъмни енергии, неизживени в микрокосмоса, но усилени от въздействието на пространствените лъчи. Така всеки е съдия сам на себе си. Трагизмът на самоосъждането трябва да се разбере в цялата дълбочина. Злото е било търпимо в Кали-юга, тъй като самоизяждането му е протичало бавно, разлагайки постепенно съзнанието. Но в епохата на светлината процесът се извършва стремително благодарение на новите мощни лъчи. Да се оградиш няма с какво, тъй като единствената защита е сърцето и ако той е от тъмнината, няма спасение за него. Така мечът на космическата справедливост, лъчът, поразява безпогрешно. Лъчите на благословената светлина може да се посрещнат от огньовете на отвореното сърце и благо на приелия ги с добро. На тези, които са привикнали към въздействието на моите лъчи и са ги асимилирали, новите лъчи носят радост от сливането с светлината, тъй като моите лъчи в лъчите на изпратилите ме са усилени и сляти с тях от началото на времето. Усилени сега, но сляти винаги. Моите лъчи са светлина за човеците. Тъмните сърца, усилени от лъчите, ще предизвикат към себе си силите на разрушението, породени от тях в сферите на тяхното обкръжение. И подземният огън, привлечен от техния губителен магнетизъм, ще довърши разрушаването на такива микрокосмоси с катаклизмите, в орбитата на които ще бъдат въвлечени всичките от магнетизма на черния огън. Тъмнината, лишена от корен, продължава да безумства, предизвиквайки срещу себе си космическите сили. Като коне на тъмнината, надвесени над пропастта, са тъмните породители, откъснали се от земята, без кочияш и пътят е само към бездната на разложението. Така че асимилацията на лъчите е неизбежна. Правилно, може и съзнателно да се попива лъчът с цялото свое същество, представяйки си как неговите вибрации насищат всички обвивки и се сливат с тях, ставайки тяхна съставна част. Изявеният микрокосмос става като поглъщащ филтър на лъчите. И лъчите, пречупени в сферата на микрокосмоса и станали част от него, ще проявят своята явна светлина в само изходящите лъчи на микрокосмоса. И тази светлина ще бъде храна за човека. Колкото повече е очистено сърцето, толкова по-ярко и по-пълно ще се възприемат лъчите. Затова говоря за готовност. В дните на величие на светлината може без колебание да се отхвърли всичко пречещо. Хората още се суетят. Но те не знаят. Знаещият ще напрегне всички сили на духа, за да не изпусне и най-малката частица от субстанцията на идващите лъчи. Нека чистият екран на съзнанието да стане екран за поглъщане на огнените енергии. Но екранът трябва да бъде чист и с определен магнитно, възприемащ състав. Лъчите могат да се черпят съзнателно, усилвайки с това тяхната мощ. Илия Муровец седял седнал тъй като бил инвалид по рождение до 33 години, докато не осъзнал своята сила. Процесът на осъзнаване, т.е. на овладяване, все още малко се разбира. Трябва по-често да съсредоточвате съзнанието върху ставащите процеси, предизвиквайки ярки и картинни образи. Те трябва да се визуализират, т.е. да се направят един вид видими за третото око.
Можете да си представяте как моят лъч, обкръжавайки организма като сфера или кръг, пропива всяка пора на тялото и прониквайки става негова съставна част, сътворявайки преображение и на тялото, и на духа. Може да чувствате себе си постоянно под въздействието на лъчите. Може да се направи това усещане непрекъснато. Не значи ли това да се облечеш в постоянна молитва, тъй като молитвата е сливане с светлината? От лъча може да се черпят всички качества на духа, тъй като лъчът изявява моя лик. Черпим по притеглянето, изпращайки привличащата магнитна вълна на устрема. От моя лъч може да наситиш себе си с всички качества на духа явно и мощно. Не отхвърляйте изпращеното щастие, за да не заприличате на търговеца, хвърлил камъка, съкровище от далечна звезда, в потока. Бодрствайте в улавянето на лъчите светлина. Давам всичко необходимо за неотложно приложение в живота. Стойте зорко на стража в пълна готовност на духа, за да не пропуснете сроковете на знаменията. 533. Аз, владиката на Шамбала, свидетелствам за това, че новата епоха настъпи. Това явление се ознаменува с новите лъчи, озарили Земята. Нова ера, ерата на огнените лъчи, преобразили съзнанието на човечеството. От сега шарките на живота на всеки дух ще се формират по нов начин, в зависимост от новите космически условия. Човекът, дете на звездните лъчи, ще бъде привличен силно към своята надземна родина и земният магнетизъм повече няма да пречи. На човешкия дух се дават крила за звездни полети по каналите на новите лъчи. У дома беше тъмно и не проникваше светлина. Но пробиха прозорец и светлината заля всичко вътре. Тъмният дом се озари с светлина, до тогава невиждана на Земята, тъй като новите лъчи никога по-рано не са достигали Земята. Енергиите на тези лъчи, оплождайки съзнанието, ще изменят и живота, тъй като човешкият живот се твори от съзнанието. Иерархията ще навлезе в живота като ръководно начало и не човешките закони, породени от злото, а иерархичните закони ще бъдат неписаният кодекс на духа. И законодателят ще бъда аз, водещият планетата. Моите деца, овце от единното стадо, ще прековат мечовете на плугове и мирът, победил кървавите войни, ще стане съдба на хората. Свърши царството на тъмата, ще се разсеят мрачните сенки и светлината, победител ще залее победно земята. Радвайте се на победата на светлината, тъй като с нея ще бъде изпълнен целия живот. Животът на далечните светове, досега недостижим на Земята, ще започне да проявява на вашата планета своите прекрасни форми. И водещата страна в сферата на преобразяването ще бъде най-добрата страна. Нейното разпъване, пострадала за мира, свърши. Настъпва времето на всепланетното признание. Тъмните плашила още махат с крилата на смъртта и разрушението, но разложението на тъмнината ще тръгне с гигантски крачки, отнасяйки нейния нагар и остатъците от космическия буклук от атмосферата на Земята. Осъдените ще си отидат на Сатурн в тъмнината на разложението, завинаги освободили Земята от своето лице. Страшният съд е наистина страшен, тъй като пребиваването на разлагащите се съзнания на обречената планета на разложението е наистина ужасно и непредаваемо с човешки език. Ужасна е съдбата на тъмните служители, подлежащи на заминаване от Земята и то вече не в астралния свят на земната аура, а на Сатурн, извън пределите на нашата атмосфера. С това очистването на Земята ще бъде двойно, тъй като се очиства и атмосферата на тъмнината, изпълнена с отровни газове и породена от злото. Машината на тъмните още работи, но, както беше казано, на празен ход. Нейното темпо ще се забавя, докато не замлъкне съвсем. Зарите на светлината пламват навсякъде, усилвайки мрежата на светлината. Земята се облича с нова дреха. Възможно е тук там да се наложи да се откъснат старите парцали с космически мерки. И някои от обречените ще пострадат твърде. Но буклукът трябва да бъде отстранен, макар и с цената на гибелта на всички, които го олицетворяват със себе си. Ще се наложи някои да пострадат. Би било по-добре, ако си отидат с мир, тъй като огънят пари. В очистената атмосфера на Земята съзнанието ще се преобрази и учението на живота ще бъде разбрано от човечеството. Разбира се, борбата е неизбежна, тъй като инертната упоритост на съзнанието сама по себе си ще препятства, но вече без активната намеса на заминалата си от Земята иерархия на тъмните. Възходът по стълбата на светлината ще стане стимул за живот и борбата и усилията на хората ще бъдат насочени към завоюване на нови стъпала в живота. И борбата, и необходимостта от преодоляване ще си останат, тъй като полето на новите достижения е безгранично.
но вече няма да го има противоборстващото влияние на воинстващата тъмна иерархия. Бъдещето е светло. Да изпълним сърцето си с радост. Огнен привет на сътрудниците на светлината, победили тъмнината.